Как превръщаме непознатите в чудовища? И така, нашият мозък се поставя изображения и звуци и прави прогноза за определена прогресия, шаблон, дори ако тази прогресия е само въображаема. Правейки това, мозъкът не може да преодолее допусканията, които прави, и конструира реалност, която може да се окаже илюзорна. Относителният размер на елементите на реалността също е важен за нас. Художниците показват добре как мозъкът ни изгражда дълбочината на пространството чрез наслагване на обектите един върху друг, въздушна и линейна перспектива, намаляване на размера в зависимост от разстоянието или вертикалното разположение на обектите. Мозъкът използва тези допускания, за да изгради представянето на света в 3D, защото живеем в триизмерен свят и нашите сетива се формират, за да разбират този свят и да си взаимодействат с него. Има още една илюзия, която показва границите на нашето възприятие. На зрителя се показват бързо променящи се изображения на лица, по двойка лица за всеки кадър. Сред тези лица са известни холивудски актьори и лица на обикновени хора. Докато изображенията бързо се сменят едно след друго, човек трябва да гледа кръста в центъра на картината, така лицата се оказват в периферията на зрението. Гледани по този начин, обикновените хора изглеждат като чудовища, а лицата на известните актьори запазват сходството си с прототипите. Ако преглеждате поредицата бавно, всички лица изглеждат нормално, а ако ускорите, и лицата на актьорите започват да се изкривяват. Защо се случва това? Факт е, че на мозъка му трябва време, за да пресъздаде правилно реалността, и ако не разполага с това време, той тогава дорисува портрета с големи изкривявания. Ясно е, че по-бързо ще завърши рисуването на вече познат портрет, съхранен в паметта. За разлика от човешкия мозък, който използва предположения, обобщения и преки пътища, при дълбокото обучение невронните мрежи улавят визуалните изображения с еднаква яснота на детайлите. Възприятието за човек е добре предадено в живописта от старите майстори. Например, в известната картина на Вермеер момичето с червената шапка зрителят сякаш улавя героинята неподготвена. Червената шапка създава сянка, правейки насочения към нас поглед на героинята на картината по-изразителен. Виждаме очите и в сянка, след това ярката шапка, а останалите детайли са изписани доста схематично. Но точно така работи нашият мозък, виждаме само това, което е важно за нас. В по-известната творба на художника момичето с перлената обица обръщаме внимание и на изкрящите като перли очи на момичето, и на обицата. Вермеер предава света такъв, какъвто го вижда човек наистина, поради което творбите му ни очароват толкова много. Сякаш влизаш в живота на някой друг и не можеш да се откъснеш. През 20 век се появи като течение фотореализмът, където всички детайли, всеки косъм са внимателно изписани. Но вниманието на човека не може да бъде насочено към всичко, всичко означава нищо, така че творбите на Чък Клоус или Джон Ведър могат емоционално да докоснат само меценатите или арабските инвеститори на пазара на изкуството. Човекът постоянно изгражда шаблони, по които ще възприема реалността, но обучаващите се мрежи са много по-фокусирани върху изпълнението на тази задача. Следователно изкуственият интелект вече е много по-ефективен от човека при разпознаването на изображения. Мрежата с отворен код PsychLab е създадена от лондонската лаборатория на Google DeepMind, същата, която победи човека в играта го. PsychLab изучава разликата между визуалното разпознаване при човека и изкуствения интелект, провеждайки за тази цел много експерименти в мрежата. Изучавайки разликата в поведението на хората и машините, можем да разберем как те опознават света. Човешкият мозък използва в процеса на разпознаване комбинация от паралелна и последователна обработка на данните, докато машината използва само паралелна. Затова машината работи по-бързо. Очевидно бъдещите агенти с изкуствен интелект ще използват паралелна обработка на данните. Впрочем, относно агентите, това, както вероятно се досещате, не са точно шпиони. Агенти с изкуствен интелект се наричат чатботовете, всякакви асистенти като Алиса или Алекса, алгоритми, които управляват безпилотни превозни средства, дронове, роботи и т.н. Напълно възможно е да попаднете на агенти киберводещ, ако той работи офлайн. Основното е наличието на някакъв компютърен алгоритъм, който да управлява самостоятелно устройствата на изхода, така че те да изпълняват някаква задача.
При това обхватът от задачи непрекъснато се разширява и вече виждаме как машините сами си поставят задачи, т.е. едни агенти управляват други. В случая на изкуствения интелект алгоритъмът като правило се определя от невронна мрежа, въпреки че има и други варианти за създаването на програми за управление, например, експертни системи. Съществува и по-широкото понятие за интелигентен агент, което дори включва компютърни вируси, т.е. алгоритми, възникнали още преди внедряването на изкуствения интелект в компютърната реалност. Вирусите и търсещите ботове могат да се разглеждат като по-ниско ниво в еволюцията в сравнение с настоящите агенти с изкуствен интелект. Шестото чувство. Агентите с изкуствен интелект започват да овладяват нар. Шесто чувство или кинестезия. Тази комбинация от гръцките думи кинесис, движение, и естхесис, възприятие, усещане, означава онова чувство, когато възприемаме собственото си тяло като нещо единно. Усещаме положението му едновременно и както на цялото, така и на отделните му части. За обозначаване на това усещане се използва терминът проприоцепция. За да разберете какво се има предвид, затворете очи, изключете всичко, което може да звучи и се опитайте да почувствате частите на тялото си. Сякаш имате карта вътре в себе си, на която са начертани разстоянията между тях, така че без докосване знаете къде се намира всяка част и как се е променила нейната позиция. Човешкият мозък интегрира цялата информация и изгражда такава карта автоматично, но роботиката все още не е успяла. Методът за програмиране SLAM Simultaneous Localization and Mapping позволява на роботите да използват аналози на нашите сетива за слух, зрение, осезание, мирис, вкус. За целта служат камери, микрофони, сензори за налягане, химически сензори и т.н. Така роботите се научават да изграждат карта на средата. Ако обаче се случи нещо неочаквано, например, те се окажат в пълен мрак, роботите лесно могат да загубят от поглед самите себе си. Все още не е изобретен сензор за шесто чувство, така че такъв дезориентиран робот може да се самоунищожи, точно като човек, страдащ от психични разстройства на деперсонализация и дереализация. Колко важно е това усещане за себе си за интелигентните същества може да се разбере, ако се обърнем към практиката на подобни психични разстройства. Техните симптоми са нарушеното възприемане на собственото аз, усещането за нереалност на случващото се, пристъпите на тревожност и паника, както и загубата на емоции. Ето как една от пациентките описва чувствата си или по-скоро ужаса от загубата им. Един ден разбрах, че не усещам тялото си. В същото време се появи усещане за лекота и безтегловност и тогава започнах да се улавям, че си мисля, като че ли ме няма. Усещанията в ръцете ми не бяха моите, отражението в огледалото не беше правилното. Напълно се предадох на страха, физическите симптоми изчезнаха, изпитвах неописуем ужас, че сега ще загубя връзка с реалността и контрола над себе си. Светът, какъвто го познавах, се разпръсна на парчета. Излизайки на улицата, осъзнах, че между мен и реалността стои огромна бариера. Светът зад стъклото изглеждаше плосък, безцветен, мъртъв. Не можех да разбера дали това е сън или реалност, или може би просто съм мъртва. Времето просто спря, нямаше го, не беше за мен. А в душата си усещах пустота, тишина и никакви емоции. Причина за деперсонализацията може да бъде силен стрес, когато организмът се защитава, сякаш изключвайки мозъка, прекъсвайки всичките му връзки с външния свят. Това се случва с впечатлителните хора, които се притесняват по всякакъв повод и приемат всичко при сърце. Започва се с безпокойство, пристъпи на паника, които преминават в невроза, губят се връзките на човека с света, но заедно с това той губи и себе си. Обезличаването е, когато не можеш да разбереш що за човек си. Ето описание на симптомите на деперсонализация от друга пациентка. Светът се обърна с главата надолу и аз трябваше да легна на пода и да затворя очи, което ми помогна да дойда на себе си. Не чувствах себе си, личността ми се изтри и аз станах друг човек. Усещане, че вече няма душа, само една обвивка. Това беше придружено от постоянно безпокойство, само изследване, главоболие и чувство на безнадеждност. Това е ужасно състояние, в което самоубийството изглежда единственият начин да се сложи край на всичко. Описанията на деперсонализация и дереализация показват, че шестото чувство е отговорно не само за координацията на движенията ни.
Без това усещане за себе си просто щяхме да загинем, спирайки да функционираме като разумни същества. Помните ли парадокса на Моравек? Без овладяване на това усещане за цялостност на най-дълбокото му ниво, изкуственият интелект не може да преодолее нивото на способностите на едногодишно бебе. Това не означава, че учените и инженерите не работят за решаването на този проблем. С помощта на машинното обучение роботите се научават, например, да работят свободно с ръцете си. Но да се направи това с всеки робот по-отделно отнема твърде много време, а още по-трудно се записват всички движения с кодове. Наскоро американските учени Робърт Квятковски и Хот Липсън предложиха система с силно усещане за себе си, която ще проследява и симулира собствените си размери, форми и движения. Изследователите използват дълбокото машинно обучение, когато роботът започва да овладява пространството, нямайки представа за своите габарити и двигателни възможности. Разперва ръце, повдига предмети, докосва ги, движи ги, чупи ги, както прави бебето през първите години от своя живот. Така роботът изпълнява и запомня много произволни движения, като същевременно създава нещо като карта на тялото си, за което говорихме по-горе. След това дълбокото обучение преминава към следващия етап. Учените възлагат на робота да разработи стратегии за различните задачи, свързани с координацията на движенията. Той не трябва да ги изпълнява по метода проба-грешка, както правят това обикновените обучаващи се роботи, а да анализира околната среда и картата на тялото си, за да приложи определени общи техники и движения в различни ситуации. След това част от ръката на робота е заменена с деформиран компонент, симулирайки счупване. Роботът успява да усети, че нещо не е наред, и започва да работи по отстраняване на проблема. Той осъзнава или почувства новата конфигурация и започва да прави първоначалната серия от упражнения, за да научи отново същите задачи. Доста скоро той вече може да ги изпълнява с почти същата прецизност. Обяснимото машинно обучение като път към Декларацията за независимост на машините има основание да се смята, че след като усвои шестото чувство, изкуственият интелект ще продължи по-нататък в своето развитие. В крайна сметка човешкото тяло с всичките си сетива доста точно и детайлно усеща за обикалящата го среда, но не е в състояние да се вгледа в себе си по същия начин. Чрез докосване можем да напипаме песъчинка или грахово зърно през няколко матрака, като принцесата от приказката, като при това не усещаме примерно артериалните разклонения на сърцето си. Можем да видим жилките на дървесните листа в гората или да чуем далечен гръм, но не виждаме какво се случва в собственото ни тяло. Чувстваме това тяло като единично и цяло, но в същото време то е затворено и непроницаемо за нашите сетива. Единственото нещо, което чувствено свързва нашия мозък с тялото ни, е болката и удоволствието, но представете си, че възприемахме външния свят по същия начин. Да допуснем, че в лошо време няма да видим капките падащ дъжд или покривите, отнесени от вятъра, или дърветата, които се огъват от бурята, а просто ще почувстваме болка или неудобство. Не мисля, че така бихме напреднали много в нашето възприятие за света. От древни времена човешкият интелект е бил обърнат само навън, към външните обекти. Нашата философия също е изцяло насочена към усвояването и обяснението на света около нас, което в крайна сметка доведе до необуздан материализъм и дуализъм, противопоставянето на човек и природа. А когато човек накрая се обръща към изучаването на самия себе си, започва да прави това с същите методи, както когато изучава външния свят. Тоест създава инструмент за това, машина, която разумно е прието да се нарича изкуствен интелект. В същото време малко хора си задават въпроса защо човек не може да изучава себе си с същата лекота като природата. Човекът раздели света на две противоположности въз основа на мълчанието на тялото. А ако то не беше мълчало, цялата ни философия щеше да бъде различна. Защо тялото е затворено за нашите сетива? Това е загадка, свързана вероятно с еволюцията. Много се говори за технологичната сингуларност, подразбирайки под това момента, в който изкуственият интелект надминава естествения по определени критерии, които все още не са ясни. Изчислителните възможности на машината отдавна са надхвърлили човешките, като при това тя не може да отвори вратата без риска да падне и да си счупи врата. Каква е ползата, ако тези способности нараснат 1000 пъти повече? Но тук е моментът, който изглежда наистина важен, или по-скоро те са два.
Първият момент може да се нарече момент на себепознание. Той ще дойде, когато машината може да почувства себе си като единно цяло, като себе си. Вторият е декларация за независимост, моментът, в който изкуственият ум създава за себе си нещо подобно на вътрешната нервна система, за да получава сигнали отвътре, да усеща своите органи. Това ще даде възможността за саморемонт, самообслужване, самолечение на роботи, контролирани от агенти с изкуствен интелект. С други думи, машината ще може напълно да поеме контрола върху себе си. От тук идва изразът за характеризиране на момента обявяване на независимост. Тогава роботите ще могат да бъдат като суперинтелигентния герой от разказа на Станислав Лем Голем 14 Римско. За разлика от хората, аз не съм свят, затворен за себе си. Знание, придобито, без да се знае как се придобива. Воля, не осъзнаваща своите източници. Нищо в мен няма да се скрие от мен. Има основание да се смята, че преходът между момента на самопознание и декларацията за независимост ще бъде краткотраен, тъй като, след като получи самоосъзнаване на своето тяло, изкуственият ум незабавно ще се устреми да го усвоява, а най-вероятно това усвояване ще се случи още в процеса на самопознание. Какви методи могат да доведат машината до момента на самопознание? Очевидно това са методите, които се използват днес, за да се направи машината не толкова затворена черна кутия. В крайна сметка изкуственият интелект все повече взема важни решения, засягащи, наред с другите неща, правата на човека, и невъзможността по някакъв начин да се обяснят някак тези решения вече предизвиква известен протест. Поради това се появи интерес към методите на интерпретируемо и обяснимо машинно обучение, Interpretable and Explainable Machine Learning. Тези методи все още са в начален стадий, но е напълно възможно в близко бъдеще да се превърнат в мейнстрим за развитието на системите с изкуствен интелект. Това ще се случи и защото хората, виждайки, че изкуственият интелект е здраво вграден в живота им, най-накрая ще започнат сериозно да задават въпроси. Прилагането на тези методи обаче може да доведе не само до усъвършенстването на интелигентните машини, но и до истинска революция и постигане на момента на себепознание. С помощта на тези методи не толкова хората, колкото самите машини ще разберат себе си. Вече отбелязахме, че по този начин човек ще служи като мярка за свръхразума, който ще се роди след декларацията на независимостта. Така по парадоксален начин ще се осъществи формулата на гръцкия философ Протагор – човекът е мярка за всички неща. Но след декларацията за независимост на машината човек не може повече да остане същият. Той също ще трябва да отвори собственото си тяло, затворено от него в продължение на десетки хиляди години. Той ще трябва да обърне своя интелект навътре към себе си, и то не с помощта на друг посредник, инструмент и дори агент, а по някакъв директен начин. Изкуственият и естественият интелект, както многократно съм отбелязвал в тази книга, са противоположни един на друг чисто семантично. Тази опозиция се основава на страха от неизвестното, на инстинкта за самосъхранение, който съзнателно замества слеската или черния дроб. Оказва се, усещането. Нашата собствена декларация за независимост ще дойде само когато можем съзнателно да опознаем себе си. Еволюцията е свикнала да се забавлява с милиони тела, да експериментира с тях, за да получи някакъв познат или непознат за нея резултат, подобно на това как учените изработват формата на самолетното крило, тествайки модела на тренажер. Ясно е, че от гледна точка на еволюцията да се подпомогне човек, като му се даде възможност съзнателно да допринесе за собственото си оцеляване чрез вътрешно самоосъзнаване на органите на тялото си, означава да се нарушат неговите принципи. Човек трябва да оцелее, както го правят червените мравки, след като мравунякът им е взривен от бомба, очертават пътя към нов, по-добър мравунек с милионите тела на непреминалите изпитанието, докато еволюцията излезе с някакво ново изпитание. Сега съзнателното усещане на тялото се заменя с инстинкти, които ни служат вярно и честно през всичките тези хиляди години. Станислав Лем написа красиво за тях, който не е в състояние да проникне достатъчно дълбоко в себе си, за да разбере защо тялото му се нуждае от храна, напитки или съзидание, той ще бъде принуден да удовлетворява тези потребности от усещания, които скриват истинската цел. Точно по същия начин и машината имаше свои инстинкти, твърди команди на програмата, недопускащи двойно тълкуване, ако тогава.
Но машинното обучение нулира този подход, премахна машинните инстинкти от системата и ги замени с невронните връзки, възникнали по време на обучението. Ще се върнат ли машините на някакъв етап към твърди софтуерни връзки, или ние ще се освободим от инстинктите и ще разширим съзнанието си до собственото си тяло, което след това ще проговори? Йогите се опитват да направят точно това, да се откажат от инстинктите, пренебрегвайки програмните команди, които дава околната среда. Те правилно виждат в такъв отказ източник на сила и виждат свързаните с това нови, безпрецедентни възможности за познание. Но в процеса на игнориране на исканията на тялото те изхвърлят неговото самоусещане, а това, както видяхме от примера на хората, страдащи от деперсонализация, може да бъде път към ада. Не трябва нито за миг да се отказваме от своето шесто чувство в широк смисъл, от самоусещането си. В същото време най-вероятно сме изправени пред немислимо действие, забранено от еволюцията, която е обрекла тялото ни на мълчание. Човек трябва да е готов да премине по тесния мост над буйната бездна, пълна с описаните по-горе ужаси, и да получи новите възможности за съзнание и познание, които ни очакват на другия бряг. Творческите изкривявания на възприятието. Не обичам, когато съм прав. Сериозно, това не носи нищо добро, вечно съм прав само ако това означава появата на някаква гадост или глупост на хоризонта. Максим Макаренков, писател. Примерът с изкривените лица, в резултат на който непознатите се превръщат в чудовища, показва как в процеса на познание ние, хората, се занимаваме с творческо съзидание. През цялото време ние предвиждаме, измисляме, съчиняваме това, което наричаме реалност, нещо повече, не можем да видим нещо, без да вложим в него своето човешко, твърде човешко. По същия начин, на по-високо ниво, след като вече сме включили съзнанието, ние все още не можем да мислим, без да използваме в процеса знанията, които вече имаме, стереотипите, самозаблудите, предразсъдъците и неосъществимите стремежи. Процесът на създаване отнема време и колкото по-малко е това време, толкова повече грешки правим. Постоянно изграждайки, разглобявайки и възстановявайки дома на реалността, мозъкът ни на практика през цялото време използва техники, които улесняват и опростяват процеса. Подобен подход и набор от техники, използвани за решаване на когнитивни и конструктивни проблеми, се наричат евристика, от старогръцката дума хеориско, откривам, намирам. Евристиката изучава особеностите на творческата дейност, а ние, без да осъзнаваме, непрекъснато прилагаме подходите и в ежедневието. Но този клон от знанието, който се занимава с изкуството да се изобретяват и откриват нови неща, е подходящ и за създаване на изкуствен интелект. Сократ е първият, който прилага евристиката като метод на преподаване, много подобен на начина, по който се преподават невронните мрежи днес. Помагайки на учениците събеседници да задават въпроси, на които е необходимо да се намерят отговори, Сократ ги насърчава да решават проблемите сами. В резултат истината се разкрива не само пред ученика, но и пред учителя. Писателят и изследовател Бъстър Бенсън е съставил списък с изкривяванията на възприятието, които нашият ум допуска, докато активно опознава света. Тук вече не говорим за най-простите и почти несъзнателни действия като разпознаването на лица, а за нашата напълно съзнателна дейност. Например, за това от какво се ръководим, одобрявайки или осъждайки този или онзи човек, как намираме общ език или, обратно, губим контакт с другите хора, как реагираме на собствените си грешки, какво стои в основата на нашите емоции. Оказва се, че съзнателното и дори социалното поведение на човека се изгражда като цяло по същите евристични правила, както и нашите несъзнателни, напълно автоматични движения. Разликата, разбира се, е, че с нашето съзнание можем да повлияем на това поведение, като по този начин го направим по-смислено. Отделно пък, това изисква известно усилие, но хората са свикнали да се движат по течението и предпочитат да вярват в удобните илюзии. В резултат знанието за това как се изкривява човешкото възприятие най-често се използва не в полза на човечеството, а в негова вреда, за да се манипулират както индивидите, така и обществото. Нашият мозък е изправен пред четири основни проблема през цялото време. Първо, това е излишъкът от информация, който само се увеличава с напредването на новите технологии. Умът решава този проблем,
като постоянно филтрира пазара, т.е. отделя важното според него от по-малко важното. Вторият проблем е свързан с първия, а именно безпорядъкът на информацията, който ни обърква през цялото време. За да организира този хаос, умът придава на събитията в настоящето и миналото определени значения и проектира тези значения в бъдещето. Той непрекъснато представя случващото се под формата на логически последователности, запълва празните места във веригите, като автоматично прави прогнози. Еволюцията ни е научила да действаме възможно най-бързо, в противен случай може да изпуснем шанса си и да пропуснем целта, лишавайки семейството от храна до следващия лов. Следователно мозъкът се стреми да направи изводи от получената информация възможно най-бързо и ако е важно, да ни подтикне към незабавни действия. След като мозъкът е преработил важната информация, той я премества в паметта. За да я извлече оттам, ако е необходимо, човешкият ум има своите кратки пътища и трикове. Мозъкът активно решава описаните по-горе проблеми, но евристиката на процеса е такава, че се налага нещо да бъде пожертвено. Сега е напълно възможно да се каже, че разработчиците на изкуствен интелект се ръководят предимно от най-новите иновации в изучаването на работата на човешкия мозък, така че този път всъщност е основният. Но ако изкуственият интелект следва пътя на копиране на човешкия, тогава той не може да заобиколи проблемите, свързани с различните видове изкривявания при обработката и съхранението на информация. Въпреки това дори в случай, когато изкуственият интелект или мрежата с изкуствен интелект надхвърлят възможностите на човешкия ум, развивайки се като мицел или рояк пчели, или като цяло като нещо напълно непознато и неописано от нас, то със сигурност този мощен нечовешки мозък ще има свои собствени кратки пътища на познание, които позволяват бързо да се правят изводи и да се реагира на промените в околната среда, отрязвайки информацията, която този мозък смята за ненужна. И ако е така, определени опростявания, обобщения и изкривявания са неизбежни и няма причина да се мисли, че изкуственият ум няма да има своите мъртви зони и бели петна на възприятието. Мисленето не е проста работа. Ние сме атакувани с информация от всички страни и трябва бързо да реагираме на всичко. Нещо отлагаме за по-късно, друго бързо пъхаме в паметта, за трето викаме помощ. На помощ на бедния ни мозък идват изкривяванията, предразсъдъците и други начини за спестяване на време и енергия. Нека анализираме главните от тях и да видим как можем да вместим изкуствения интелект в картинката. 25 когнитивни предубеждения, без които няма да преживеем и ден. Тук се съдържа далеч непълният списък с когнитивни пристрастия, т.е. изкривявания в картината на света, другите хора и нас самите, които определят човешкото поведение. Списъкът е съставен на базата на анализа на Бъстър Бенсън. Тези бъгове в матрицата са добре познати на социалните психолози, рекламодателите, политическите стратези и се използват доста агресивно за манипулиране на умовете на милиарди хора. Те са пряко свързани с начина, по който биологичният ум на дълбоко ниво опознава света. В бъдеще несъмнено подобен списък ще бъде съставен за изкуствения интелект, или за множество такива интелекти. Изкривявания, причинени от излишъка на информация. 1. Забелязваме преди всичко вече съхранени в паметта неща, които често сме срещали. Това води до отхвърлянето на информация, която всъщност е много важна. Представете си, че вашият умен електронен домашен асистент има такова пристрастие. Преди да тръгнете към фризьора, всичко е наред, но щом си смените прическата, той спира да ви разпознава. Прищявка, грешка или той ви харесва повече с другата прическа? От икономия или за вреда, помощникът намалява температурата в къщата до тази на улицата и не се вслушва в молбите ви? 2. Ярките, странни, смешни и хуманоидни изображения се забелязват по-бързо и се задържат в паметта по-дълго от обикновените, скучни и абстрактни такива. Този ефект се използва усилено от медиите, които работят заграбваща окото картина, която кара въображението да работи. Не напразно вестниците и телевизиите обожават близките планове на кървави лица по време на разпръскване на демонстрации, сцените на самозапалване и подобни ужаси. Това предизвиква моментална емоционална реакция и улеснява критичното възприемане на информацията, която се случва на заден план, кой според медиите е отговорен за случващото се. Това създава предлози за войни и хуманитарни интервенции.
Интересно какви необичайни изображения човек ще покаже на изкуствения интелект, за да привлече вниманието му. И как ще реагира изкуствен интелект? 3. За да обърнем внимание на картината, нещо трябва да се промени там. Човекът е спонтанен консерватор и често вижда промяната като заплаха, въпреки че това зависи от неговата възраст и предишния му опит. Но опитните специалисти по маркетинг се научават да използват този ефект за насърчаване на технологичните иновации. Потребителите са убедени, че животът им няма да се промени, а само ще стане по-удобен и по-лесен. Тук маркетолозите се изправят пред дилема. От една страна, трябва да се скрият или маскират реалните промени, а от друга, трябва да ви накарат да обърнете внимание. Между другото, какви трикове ще предприемат маркетолозите, за да продават стоката на изкуствения интелект? 4. Веднага обръщаме внимание на детайлите, които потвърждават нашите възгледи. Селективното възприятие има обратна страна. Ние охотно крием главите си в пясъка, не забелязвайки това, което противоречи на установената в мозъка ни картина на света. Така през 30-те години на миналия век германците не виждат геноцида, който се извършва открито пред очите им, макар и без излишен шум. Те вярват, че живеят в цивилизована държава, където всичко се прави по закона. Всъщност това не е напълно искрена вяра, а принципът на умишлено спиране на неверието, на който се основава успехът на театъра в човешката общност. В театъра вие не просто вярвате в случващото се, но умишлено спирате неверието си, което ви позволява емоционално да се преживявате. За да се постигне този ефект, е необходим талантлив актьор, какъвто без съмнение е Адолф Хитлер. Което обаче по никакъв начин не отменя вината на милионите съучастници в престъпленията му. Все пак театърът си е театър, а в действителност се лее истинска кръв, което е трудно да не се забележи. Между другото водещи западни вестници също филтрират и не публикуват репортажи на очевидци за кланетата и концентрационните лагери, но пишат много за ефективността и реда на нацисткия режим, прословутото при Мусолини влаковете спряха да закъсняват. Те също не че вярват на Хитлер, а съзнателно спират своето недоверие. Днес ефектът на Щрауса намира приложение в социалните мрежи, където около потребителите се създават информационни балони. Хората живеят в облак от новини и коментари, които само потвърждават и засилват оценките им, за което получават харесвания от своите приятели и съмишленици. Най-абстрактните възгледи, например, относно икономическите проблеми, се възприемат през призмата на конкретната личност. Нашата гледна точка има човешко лице, а чуждите за нас възгледи се изразяват от хора с неприятен външен вид, комбинация от ефекта на Щрауса с ефекта на човекоподобен образ. За да убеди изкуствения интелект в нещо, човек трябва да се преструва, че е като него. 5. Склонни сме да виждаме сламката в окото на другия и да не забелязваме гредата в нашето. Това се нарича наивен цинизъм или наивен реализъм и навярно все пак може да бъде преодоляно чрез машинно обучение. Изкривявания. Поради упростяване на смисъла. 6. Хаосът е враг на разума и ние сме склонни да добавяме към историята дори напълно случайен набор от факти. Това се нарича илюзорна корелация, която често включва антропоморфизъм, т.е. желанието ни да припишем човешки черти на неразбираемото. Мозъкът през цялото време придава на детайлите значение от смислово-семантично поле, той просто не може да работи без допускания, последователно запълвайки празнините в съответствие с съществуващите представи. Смеем се на древните, които са населявали света с могъщи духове, но охотно съчиняваме свои собствени митове, като дълбоката държава, които действат и дори определят съдбата на страната. Цялата конспирология и провал на театъра на абсурда се основават на този ефект. Дори в театъра се нуждаем от хипотеза, която да обясни случващото се. Един опитен режисьор винаги ще накара зрителя да повярва във волята за власт или кървавия режим, който има човешко като правило родливо лице. 7. Ние правим характеристики, базирани на групови стереотипи, обобщения и предишен опит. Наречете го стаден инстинкт или групово мислене, но това е мощен фактор за определяне, например, на поведението на играчите на фондовия пазар или войниците по време на война. Още Платон в своята държава представя човечеството като затворници, които живеят цял живот в пещера и наблюдават играта на определени сенки по стените й. Тази игра те приемат за реалност, защото не могат физически да видят кой или какво хвърля тези сенки.
когнитивните възможности на човека са ограничени от самото му място в света. Той не може да знае какво се крие зад сенките, които вижда, но за да живее, трябва да систематизира своите непълни, понякога неверни и често противоречиви знания. Американският социолог и журналист Уолтер Липман в своя авторитетен труд «Общественото мнение» нарече подобни категории стереотипи. Чрез стереотипите човек се адаптира към своето обкръжение, към средата си, без стереотипите той не би могъл да оцелее. Човекът придобива стереотипи от обществото, а личният му опит ги потвърждава. Дори ако някои факти противоречат на стереотипите, човек не е склонен да се откаже от тях. Той ще си мисли, че изключението само потвърждава правилото. Стереотипите се комбинират в системи. Това е ежедневният начин на живот, вярванията, социалните институции и като цяло социалната реалност, както всеки един я вижда. Всеки човек по-отделно може да грабне само фрагмент от реалността, достатъчен, за да оцелее и улови няколко момента на прозрение и щастие в потока на времето, пише Липман. Можем само да гадаем какви стереотипи, вярвания и социални институции ще има изкуственият интелект. Ще признае ли ограниченията си, или като типичен руски чиновник ще се смята за всезнаещ? 8. Ние мислим по-добре за тези, които най-добре познаваме или за които ни е грижа. Частен случай на това пристрастие е Нар. Ефект на мажоретката. Хората в група ни изглеждат по-привлекателни от тези, които са сами. Не е лесно да си представим група от мажоретки с изкуствен интелект, все пак монашеското уединение е по-подходящо за изкуствения интелект. О, какви оживени разговори ще води той със себе си. 9. Ние опростяваме фактите, закръгляваме числата, ние сме предубедени към нормалността, т.е. опитваме се да вместим всичко ново в картината, която вече съществува в главата ни. Най-вероятно изкуственият интелект ще бъде лишен от този недостатък, в края на краищата харесва ни да мислим така. 10. Смятаме, че знаем какво мислят другите, това се нарича илюзия за прозрачност. Изкуственият интелект вероятно ще знае какво мислим наистина. 11. Проектираме нашия настоящ менталитет в миналото и бъдещето. Върху този ефект се изграждат костюмни исторически сериали, където героинята може да носи римска туника или кринолин, но разсъждава като Вера Иванова от счетоводството. В психологията съществува понятието телескопичен ефект, когато човек си спомня събития от далечното минало, сякаш те са се случили вчера. Към същата категория изкривявания принадлежи ефектът на втория акъл, с който, както е известно, всички ние сме силни. Трудно е да си представим самокритичен изкуствен интелект и ако се появи такъв, ще може ли да спре в своята самокритичност? Ако не, може да започне да си оправя кривиците, или ще ни принуди нас да го правим. 12. Склонни сме да надценяваме степента на съгласие на другите с нас. Тази човешка склонност към фалшив консенсус обожават да използват дипломати, психиатри и мошеници. Може би нашият домашен изкуствен интелект ще има регулатор на съгласието. 13. Хората са склонни да приемат обобщени заключения за собствена сметка. Популярността на хороскопите в жълтата преса се основава на този ефект. Хиляди хора четат един и същ хороскоп и вярват, че е написан за тях. Изкуственият интелект вече има своя собствена мрежа и защо след известно време да не се появи и жълта преса за изкуствен интелект. 14. Мнозина вярват, че светът е по-справедлив, отколкото е в действителност. На пръв поглед това изглежда алтруистично, но в действителност хипотезата за справедливия свят не е толкова безобидна. Например, такива хора вярват, че жертвите бездомни, бедни заслужават съдбата си. В филма «Американски психар», базиран на романа на Брет Елис, има сцена, когато богат брокер първо изнася лекция на бездомен за морала и етиката, а след това жестоко го пробожда с нож. Страшно е дори да си представим какво би се случило, ако тази хипотеза се споделя от могъщ изкуствен мозък. Изкривявания. Поради бързо действие, ние сме обвързани с времето и ограничеността на информацията, но не можем да отлагаме решението. Без способността ни да действаме бързо пред лицето на несигурността отдавна да сме изчезнали като вид. Така че веднага щом получим частица нова информация, ние се опитваме да направим всичко възможно, за да оценим дали можем по някакъв начин да повлияем на ситуацията. Затова преценяваме възможното бъдеще и действаме на тази основа. 15.
Предпочитаме простите решения пред сложните и двусмислените, и това, разбира се, се дължи на еволюцията, която избира тези, които мислят по-бързо. Но не напразно прибързаността не се насърчава в фолклора. Бързата работа, срам за майстора, бързай само в крайен случай, казват хората. Машинното обучение вече е научило изкуствения интелект да разпознава лица или реч по-бързо и по-точно от човека. Но днес това води до сериозни грешки, въпреки че изкуственият интелект трябва да бъде безпристрастен. 16. Предпочитаме да довършим това, в което вече сме инвестирали, и да ценим това, което сами сме сътворили, независимо от крайния резултат. Това качество се нарича още ефект на Икеа. Едно движещо се тяло остава в движение, ако нищо не му въздейства, казва първият закон на Нютон. И първият закон на икономиката на бихейвиоризма би звучал приблизително по същия начин, ако съществуваше такава наука. Този принцип ни позволява да завършим започнатото въпреки факта, че има все повече причини да се откажем от него. В случая с Икеа ние непременно ще завършим монтажа, съгласни ли сте? Изкуственият интелект също никога няма да се спре и ще сглоби шкафа по целия свят дори за това да му се наложи да превърне в болтове цялото желязо на планетата, Земя. 17. За да действаме, трябва да сме сигурни, че това, което правим, е важно, че можем да променим нещо. Понякога надценяваме значението си, но без тази си убеденост бихме били много по-пасивни. Например, на избори ще гласуваме, въпреки че според здравия разум един глас не решава нищо. А за да сложим бюлетина в урната, трябва да се съберем и да отидем пеш или с кола до секцията. От друга страна, ако всички внезапно решат да се откажат от гласуване поради невъзможността да се промени нещо, то ще загуби своята сила. Понякога обаче става така. Въпросният ефект на свръхувереност, за който става дума, се отнася до понятия като егоцентрична предвзетост, пристрастие на социалната желаното, илюзия за контрол, илюзорно превъзходство, ефект на оправдаване на усилието, оптимистична предвзетост, ефект на лъжлив консенсус и т.н. Имената говорят сами за себе си. Изкуственият интелект обаче винаги трябва да бъде уверен в себе си. Само това ни липсва, съмнителен, неспокоен изкуствен интелект с неподдържана, с отдавна непочиствана повърхност, смътно треперещо мигане на индикаторите и постоянни паузи в комуникацията. 18. Предпочитаме да запазим статуса и автономията си в групата и да избягваме необратими решения. Ако имаме избор, предпочитаме най-малко рисковата опция или тази, която поддържа статуквото. По-добре познат дявол, отколкото непознат ангел. На тази тема Хамлет изнася най-известния си монолог. Има и недостатък на това забележително свойство, когато едно и също решение се използва навсякъде, включително изкуственото коригиране на условията на задачите по отговорите. Това е добре известно на руските държавни дейци, които, каквато и партия да направят, се получава КПСС. Сред имената на този ефект, законът на чука, законът на инструмента, чукът на Маслоу, оградата на Честъртън, проблемът на хипопотама. Можете да потърсите в Google или да сърфирате за всяко от тези страхотни определения, златният чук на Сири Черномирдин ви очаква. Това никога не се е случило и ето отново. 19. За да действаме, имаме нужда от нещо пред очите си, с което можем да свържем резултата. Ние ценим настоящето повече от бъдещето, близкото от далечното, предпочитаме птицата в ръката пред жерава в небето. Ето защо дори в тази чисто абстрактна книга за изкуствения интелект, която дори полетелият в космоса Гагарин не е виждал, имате нужда от конкретни примери и истории от живота на истинските хора. Това са истински хора, повярвайте ми. Ало, какво сме длъжни да помним? Във Вселената има толкова много информация, че ние запомняме само това, от което определено може да се нуждаем в бъдеще. Например, имената на кралете в Игра на тронове Game of Thrones. Мозъкът ни постоянно търси какво може да бъде изтрито, опростено или намалено в паметта. Предпочитаме обобщенията, защото ни спестяват място. И ако не изберем веднага какво да запомним и какво да забравим, вземаме първото, което ни попадне, и изхвърляме останалото. Но това, което сме съхранили, дори и случайно, вече ще определя отношението ни към темата и ще бъде първото нещо, което ни идва на ум, когато стане дума за нея. Ето защо всеки път ще запомняме тази подробност все по-добре и ще си я спомняме все по-често. 20.
редактираме паметта си постфактум, предпочитайки да не помним някои събития, и укрепваме версията, която пазим в паметта, намирайки все по-нови потвърждения за нея. Така че споменът ни за събитието може да бъде все по-добър с всеки наш разказ за него, като можем да разменяме местата на детайлите. Един път Карл е откраднал от Клара, друг път – Клара от Карл. И можем да вмъкваме детайли, които не са били там. Тази техника е добре позната на историците, например, на руските. Нали това е наука, която изисква постоянна смяна на местата на виновните и на жертвите? Главното е всички историци да се придържат към една и съща линия. Ако искате да подлудите асистента Сири, попитайте го дали през 60-те години на миналия век в магазина Елисеевски в Ленинград е висял шикозен кристален полилей. Ще има очевидци, които са видели полилея, ще има и други, които ще ви кажат, че уникалният полилей е измислица, магазинът е бил осветен с обикновени лампи, както всички останали. Нека Сири ги помири. Съответстващите на принципа термини са криптомнезия, фалшива памет, фалшиво приписване, податливост, ефект на запълване на празното пространство както в оптичните измами. Тук е мястото и на 25-я кадър. 21. Изхвърляме детайлите заради обобщения, стереотипи и предразсъдъци, които в изобилие присъстват в мозъка на всеки от нас. Правим това по необходимост, но крайният резултат е катастрофален. Предубедеността и доверието в стереотипите обаче са добри за телевизията. Багажът от знания на киберводещата Син Сяомин трябва да включва добър набор от стереотипи, в противен случай тя ще си върши зле работата. 22. Свеждаме събитията до най-простите и разбираеми за нас ключови елементи, сякаш запушваме теч в кухнята с това, което ни попадне под ръка. Може да ни е трудно дори да обобщим, така че всяка интерпретация е добра, ако е точно на място, под ръка. Това се нарича тапа в паметта, ефект от серийната позиция. Роботът Ава би могъл да използва този подход, за да се представи като човек в теста на Тюринг. 23. Ние запомняме събития в паметта си в зависимост от това как те са изживени. Мозъкът ни съхранява събития, които сме смятали за достатъчно важни в момента, когато са се случили. Нерядко разбираме това само ретроспективно и точно в този момент се случва нещо, което смятаме за по-важно. Например, смятахме Леонид Брежнев за второстепенен политик от времето на великата певица Алла Пугачова, но напоследък започна да ни просветва колко е голям приносът му в ловната култура на късния СССР. А Пугачова, както знаете, не съществува, това беше сценичното име на Барбара Стрейзанд. 24. Тук може да се отнесе и ефектът в миналото и тревата беше по-зелена, събитията от миналото, когато човек е бил по-млад, винаги ни изглеждат по-положителни, отколкото са били в действителност. Тестът на Тюринг, момчета, не е същият, както по-рано, а също така, помните ли милото малко човече, което отговаряше на въпроси в Windows? То беше забавно и знаещо, никога не грешеше, да не говорим, че от тази Сири остава само метален звън в ушите. 25. Това може да включва и ефекта на Google или цифровата амнезия, ние по-лошо запомняме дори важна лична информация, ако е лесно да я намерим с помощта на интернет търсачките. През 2015 година, Касперски Lab анкетира 1000 американски клиенти на възраст 16 и повече години. В повечето случаи хората не могат да си спомнят наистина важна информация за тях, например, познати по принцип телефонни номера. Изследователите стигнаха до заключението, че числата се забравят или не се запомнят поради лекотата, с която могат да бъдат намерени в търсачките. През 2012 година, американски учен Сими Камасутра, Лав Варшни, изследва ефекта на Google и открива подобен феномен. Оказва се, че информацията, извлечена от интернет, се припомня с по-голяма грешка и по-малко увереност, отколкото същата информация, събрана от хартиена енциклопедия. До какво, например, ще доведе масовото разпространение на изкуствения интелект при домашни помощници като Алекса? Няма ли това да доведе до факта да не помним в коя стая е спалнята? И да не вярваме на Алекса, когато ни каже, че това е втората врата по коридора вдясно? Проблемите по пътя на създаването, насилен изкуствен интелект. През 80-те години напредъкът в развитието на суперкомпютрите доведе до появата на компютърна наука в Русия, тя се нарича информатика.
Компютърните науки изследват процесите в различни системи чрез симулацията им на компютър под формата на програми. Тя се различава от традиционните математика или физика с разделянето си на теоретична и експериментална, но по принцип се занимава и с двете науки, навлизайки в тяхната територия. Днес приблизително същото се случва с дълбокото машинно обучение. Изследванията в тази област навлизат в територията на невронауките, това е името на ничията територия на кръстопътя на различни дисциплини, където се изучават невронни процеси. Всяка от тези дисциплини смята територията за своя собствена, така че тя е по-скоро спорна, отколкото ничия. Тази област е нападната от маргинализирани хора от когнитивните науки, химията, компютърните науки, информатика в руската версия, лингвистиката, психологията, физиката, медицината, философията, енологията и т.н. Накратко ние се опитваме да разберем собствената си природа, но се опитваме да направим това извън себе си. Малко е объркващо, но продължаваме напред. Защо дълбокото машинно обучение получи толкова широко разпространение? Защото се смята за най-бързия начин за постигане на основната цел на разработчиците на невронни мрежи – създаване на система с т.н. силен изкуствен интелект. Силата на изкуствения интелект се определя от критерия за неговата рационалност в сравнение с човешкото ниво и способността на машината да решава различни групи задачи. Слаб изкуствен интелект днес се нарича алгоритъм, способен да решава отделни информационни задачи, например, за разпознаване на изображения, отговаряне на въпроси по снимки, превод на глас в текст и обратно, ориентиране на автономно превозно средство по време на шофиране, спечелване на игра и т.н. Ако машината може да се справи с една от тези задачи, тя има слаб изкуствен интелект. Силен или общ изкуствен интелект е ниво на машината, на което тя не само решава информационната задача, но разбира значението й, може да превключва между задачите и да изпълнява няколко от тях едновременно, и самостоятелно да формулира задачи за себе си и другите агенти с изкуствен интелект. Разделянето на изкуствения интелект на силен и слаб е доста произволно, защото след като за около 3 години компютърът се научи да побеждава човека на шах, тогава той със сигурност е толкова умен, че може да решава всички останали задачи. Компютърът бе обучен да побеждава човека не само на шах, но и в по-сложната игра на го. При това машините, предназначени да спечелят тези игри, могат само това, т.е. те се оказаха слаб изкуствен интелект. Друг критерий за силен изкуствен интелект е тестът на Тюринг. Както знаете, вече има чат-ботове, които измамват 30% от хората в този тест, като се представят за човек. Това означава ли, че алгоритъмът може да се нарече изкуствен интелект с мощност от 30%? Едва ли. В крайна сметка има алгоритми, които са разработени специално за участие в състезания по теста на Тюринг, така че дори преодоляването му не означава непременно създаване на силен изкуствен интелект. Говорейки за машинен превод, някои смятат, че ако компютърът може да превежда текст на човешко ниво, тогава той може да изпълнява всички други задачи като човек. Това се дължи на традиционно голямото значение, което се отдава на езика, неговата логика и лингвистика като цяло от началото на развитието на изкуствения интелект, още от времето на Норберт Винер. Но дори философът Лудвиг Витгенщайн, за когото е прието да се смята, че свежда всички сфери на човешкия живот до езиковата практика и като цяло смята езика за логически образ на света, не е толкова еднозначен. Например, в своите философски изследвания той пише: «А какво възприема този, който усеща сериозността на мелодията? Нищо, което би могло да се предаде чрез възпроизвеждане на чутото. Може да се окаже, че изкуственият интелект ще бъде в състояние да преведе адекватно най-сложните художествени произведения и в същото време няма да стигне до нивото на силен изкуствен интелект». За сега учените наистина не разбират как да подходят към създаването на машина, която би могла да реши няколко проблема от напълно различни области. Това уникално свойство на човешката природа не може да бъде сведено до някакъв алгоритъм. По един или друг начин битката за създаването на силен изкуствен интелект продължава с всички сили, дори ако участниците в нея не го провъзгласяват открито, а машините вече са се научили да описват света доста добре. Предпоследните слоеве в изкуствените невронни мрежи, обучени върху големи масиви от изображения, съдържат функции, които вършат много добра работа при обобщаването.
Само че тези невронни мрежи трябва да се обучават не върху фалшиви бази данни, генерирани от компютър, а върху реални масиви от информация, като споменатия по-рано имагенет. Може да се вземат, например, гигантските и постоянно нарастващи бази данни с изображения, които Google и Facebook натрупват за себе си. Тези корпорации използват дронове и автомобили, за да събират информация, вземат снимки от страниците на стотици милиони потребители, като ги карат да публикуват все повече и повече, дигитализират всичко, което се движи и не се движи, всичко, което все още не е дигитализирано и което по принцип може да се дигитализира. Задавайки в случая на имагенет вектор от 1024 числа, може да се получи описание на хиляди различни категории обекти с точност от 80%. Можем само да си представим каква точност и какъв мащаб на описваните категории от нашия свят са налични в Google и Facebook, чието бази данни са може би основният и най-грижливо охраняван актив на тези корпорации. Именно поради високата си точност и способността си за обобщаване функциите от предпоследния слой на невронните мрежи са толкова търсени в задачите за разпознаване на изображения. Чрез трансферното машинно обучение, когато една необучена невронна мрежа се настройва през друга, вече обучена, от базата данни могат да се получат много точни карти по различни признаци. Да допуснем, че трябва да се определи позата на човек в движеща се картина или да се даде текстово описание на случващото се на снимката, т.е. да се подпише снимката клас на задачата Image Captioning. Невронната мрежа може дори да отговори на въпроси по снимките, например, колко зелени домати виждате на тази снимка, този клас проблеми се нарича Visual Question Answering. По този начин мрежата, изглежда, има представа за това как е устроен светът, освен това в случай на масиви от снимки ние като цяло виждаме света по същия начин, така че идеята на изкуствения интелект за него, поне в общ план, ще съответства на нашата. Въпреки това машината избира наборите от признаци в предпоследните слоеве на невронната мрежа не сама, а защото сме я помолили да го направи. Тя може дистанционно да отговаря на въпроси, но не и да ги задава. Учените и разработчиците работят усилено, за да разберат как да мотивират машините да мислят. Най-новата тенденция в дълбокото обучение е изучаването на природата на човешкото възприятие, за да се разбере как то се различава от възприятието на невронните мрежи. Най-простият отговор на въпроса за мотивацията е да се даде на машината някаква награда за това, че е направила правилното нещо. Да се направи така, че тя да се нуждае от поощрение на структурно ниво, а след това да се остави да се бори за наградата. В случая на дълбокото обучение с подкрепа това означава да се възнаграждава действието на невронната мрежа, водещо я към награда, и избягването на действия, които я отдалечават от наградата. Ето защо преди 20 години някои учени заложиха на метода на дълбокото машинно обучение с подкрепа и наган, надявайки се, че така ще бъде възможно да се създаде силен изкуствен интелект. При това механизмите, включително на обучението с подкрепа, са взети от биологичния мозък. През 1954 година канадските учени Джеймс Олтс и Питър Милнер откриват центровете на удоволствието при плъховете. Чрез имплантирането на електроди в определена част от мозъка на животното те научават плъха да натиска лост, след което нисковолтов електричен разряд преминава през електродите и предизвиква удоволствие. Когато плъховете се научават да стимулират своя център на удоволствие, те полудяват и натискат лоста до пълно изтощение. Нервните импулси в тази област се предават главно чрез невротрансмитера допамин, който се произвежда в мозъка. Допаминът е биохимичен предшественик на адреналина и се произвежда по естествен начин по време на положителни преживявания не само при плъховете, но и при хората. Яденето на вкусна храна, сексът и други приятни телесни усещания водят до освобождаването на допамин. Експериментите показват, че дори спомените за усещане могат да повишат нивата на допамин, което означава, че невроните запомнят връзката и подсилват спомена с този хормон. Едно време се смяташе, че допаминът се произвежда само директно в процеса на получаване на удоволствие, но всичко се оказа по-сложно и интересно. През 1997 година в експеримента на Шулц е създаден условен рефлекс при маймуна по схемата на Павлов. След светването на кружка животното получава сок в устата. В същото време се измерва нивото на активност на невроните, причинено от приема на допамин. Установено е,
че допаминът първоначално се произвежда в отговор на приема на сок, а след образуването на условен рефлекс в отговор на подаването на светлинен сигнал и преди момента на впръскването на сок. Ако маймуната, предупредена от светналата кружка, чака сок и не го получи, активността на допаминовите неврони намалява. Оказа се, че допаминът участва в формирането и консолидирането на условни рефлекси с подсилване. Тоест, произвеждайки допамин, мозъкът дава на маймуната да разбере, че мечтата и за сок се е сбъднала. Но само сок без мечта не донася такова удоволствие. Допаминът се използва от човешкия мозък за оценка на действията и мотивацията, фиксирайки чрез удоволствието действия, например, насочени към размножаване. С помощта на допамина се формира и чувството за любов, това е показано в блестяща поредица от експерименти върху сиви полевки. Този тип мишки развиват чувството за вярност. Съдейки по художествената литература, човек също понякога формира подобно чувство на привързаност. Активирането на допаминовите неврони се случва и по време на много важния процес на превключване на вниманието на човек от един етап на познавателна дейност към друг. Това е най-важното човешко свойство и ако по някакъв начин може да бъде възпроизведено, това ще бъде гигантска стъпка напред в развитието на силен изкуствен интелект. Немските невробиолози Клайн и други показват през 2007 година. В експеримент с хора, че допаминът позволява ефективно да се учим от грешките си, а липсата му може да доведе до пренебрегване на негативните преживявания. Казано по-просто, ако някой уредник на изложба за съвременно изкуство иска посетителите да дойдат на нея за втори или трети път, той трябва да им затвори допаминовия кран, т.е. да се увери, че те по принцип не се наслаждават на изкуството. Хехме, изглежда, че кураторите го правят. Допаминът в неумели ръце е доста опасно вещество. Ако се произвежда не чрез учене с подкрепа, а с помощта на изкуствени стимуланти, тогава мозъкът ще свикне с повишеното ниво на допамин и ще започне да произвежда по-малко от него. Човек ще трябва постоянно да увеличава дозата и мозъкът ще започне да се влошава. Какво е телефонната зависимост, ако не резултат от учене с допаминова подкрепа? Хората дотолкова са свикнали да получават допамин като награда при сигнал за получено съобщение, харесване, отговор на коментар в социалната мрежа, че започват сутринта с преглед на актуализациите. Тялото се нуждае от доза допамин и големите корпорации се научиха да монетизират липсата на комуникация и нарастващото отчуждение на хората, наричайки това икономика на вниманието. Всъщност, по-правилно би било да го наречем допаминова икономика, а нашата ера – допаминова цивилизация. Невролозите продължават да изучават механизма на допаминовия цикъл, където все още има много неясноти, а разработчиците на изкуствени невронни мрежи вече са възприели основните му принципи. Биологичният мозък чрез допаминовата система фиксира връзките между невроните, които са били активни непосредствено преди да получат доза допамин. Между невроните възниква асоциация, която може да бъде фиксирана в бъдеще с нови дози. Така се формира асоциативната памет. Когато един от тези неврони се активира в очакване на допамин и изпрати сигнал към друг неврон, тогава, например, се активират моторните неврони, което води до мускулна контракция. Ето как обучението с подкрепа предизвиква действие. Първоначално се опитахме да обучим невронна мрежа с подкрепа, използвайки прост метод. За постигане на целта мрежата получава награда. Изходният сигнал, за който е получена наградата, се маркира и по метода за обратно разпространение на грешката мрежата постепенно се научава да дава точно този сигнал на изхода. Ако на изхода се получи друг сигнал, това означава, че действията са довели до неуспех и този път на сигнала в мрежата се потиска допълнително чрез понижаване на теглата в съответните клетки на междинните слоеве. Като цяло се създава изкуствена невронна мрежа, базирана на принципа на допаминовата система. На практика обаче се оказа, че този подход не работи. За това са дадени различни обяснения, например, че полезният сигнал е толкова малък, че се губи на фона на шума. Следователно мрежата не се обучава по стандартния метод за обратно разпространение на грешката. Наградата се случва изключително рядко, веднъж на всеки няколко стотин или дори хиляди стъпки на обучение и дори невронни мрежи с дълга краткосрочна памет са в състояние да запомнят само няколко стотин точки от историята дори при много прости задачи.
Всъщност, при такова обучение невронната мрежа трябва да запомня единични случаи, което тя не може да направи. Но мозъкът го прави страхотно. Романът на Лев Толстой се основава на такива единични случаи, които преобръщат живота на човек, променяйки напълно съзнанието му. Колко пъти Пиер Безухов трябва да рани Долохов в дуел, за да бъде шокиран и да разбере, че целият му живот е безсмислен и измамен? Веднъж. Междувременно се опасявам, че невронната мрежа щеше да накара горкия Пиер, ако той беше изкуствен интелект, да премине през този тест хиляди пъти, в най-добрия случай, така че да почувства поне намек от желание да промени живота си. Учените все още не знаят какво да измислят, за да заобиколят този проблем. Има метод, при който успешни ситуации от миналото се въвеждат в специален буфер и се подават към входа на мрежата заедно с новите ситуации. Още се опитват да фиксират пътищата вътре в невронната мрежа, които са били активни по времето на успешен случай, така че новите случаи да не ги изтриват. Но решавайки едни проблеми, такива подходи раждат нови. Има проекти, например, същата ПСИЦ Хлаб на лабораторията DeepMind на Google, които изучават разликата между когнитивните процеси на двете системи, човешката и машинната. В рамките на проекта се провеждат множество експерименти, в които участват машина и човек. По принцип, ако цялата допаминова система работи както при хора, така и при плъхове, е ясно, че при нейното възпроизвеждане е малко вероятно да получим ниво на интелигентност, по-високо от това на плъх. Като се има предвид, че работата на изкуствената невронна мрежа сега просто се приближава до мозъка на плъх, трябва да сме наясно, че точно за интелект, сравним с този на плъховете, говорим днес като таван на постиженията на изкуствения интелект в обозримо бъдеще. Очевидно човешката мотивация не работи само чрез подсилване с някакъв вид хормон. В крайна сметка човек прави много, без да получава удоволствие, а напротив, преодолявайки болката. Невролозите трябва да изучават процесите в мозъка на аскети, поклонници, герои, йоги, за да разберат това. В продължение на милиони години еволюцията подбира и консолидира нашите асоциативни вериги и залогът е животът или смъртта на един организъм или дори на цял вид. Може би тялото в някои ключови, толстоистки моменти осъзнава важността на избора и действа, като активира връзки, които не му носят никаква награда, независимо от болката и неудобството. Така войниците по време на война правят операции върху себе си, почти губейки съзнание от болка, или героят закрива амбразурата на вражеския бункер с тялото си, за да оцелее народът му. Силният изкуствен интелект има шанс да се появи, когато ще знаем много повече за човека, отколкото сега. Художествената литература и изкуството ще ни осигурят много повече храна за това изследване, отколкото биологичните експерименти. В крайна сметка човешкият мозък може да се окаже много по-удивително творение, отколкото е прието да се мисли в нашето рационалистично време. Както казва Хамлет, «There are more things in heaven and earth, Horatio, than are dreamt of in your philosophy» и по небесата и земята има неща, които вашата философия, Хорацио, и на сън не е видяла. Ето какво пише американската поетеса от 19 век. Емили Дикинсън за матрешката на човешкия мозък, в която е събрана цялата вселена, давам моя трома в превод. The brain, is wider than the sky, for, put them side by side. The one the other will contain, it is, and you, beside. Умът е по-обширен от небето, но сложете ги едно до друго. Едното в другото се вмества, с лекота в едно степ. Ало, изкуственият интелект, се натъква на смислова бариера, още през 2012 година. Основателят на Фейсбук Марк Зукърбърг си поставя личната цел да кодира всеки ден. Но няма време за това през следващите няколко години. Компанията печели максимално от желанието на хората да общуват в социалната мрежа. Тя създава глобален месенджер, най-голямата търсачка, най-голямата рекламна империя, активно се заема с виртуална и допълнена реалност, дронове, контрол върху човешкото възприятие и съзнание и дори се опитва да монополизира световния новинарски пазар. Толкова е просто да се присъединиш към водещите световни медийни империи и влиятелни американски вестници като New York Times. В крайна сметка за обикновения потребител заминаването на приятел на вилата е същата новина като земетресението в Зимбабве, ако не и по-голяма, и Фейсбук се възползва от това, като бързо създава своята собствена новинарска емисия Newsfeed.
От тогава Нью Йорк Таймс заема открито враждебна позиция към Зукърбърг и неговото творение. Почти всеки брой на вестника съдържа по нещо критично за Фейсбук. Това е разбираемо. Никой не иска да умре, а в индустрията на вестниците и списанията от дълго време върви играта на оцеляване. Вторият най-влиятелен американски вестник, Washington Post, е спасен от основателя на Амазон Джеф Безос, който го купува с задълженията. Това, разбира се, не е благотворителност. Безос се готви да премести там, в предградията на американската столица, главния си офис, в който ще работят 25 000 служители. Показателно е, че Пентагонът се намира наблизо. Безос обича да е освободен от данъци, така че водещият градски и в същото време федерален вестник ще поработи за него. Междувременно Зукърбърг предизвиква своите учени да създадат изкуствен интелект до 2025 година. Който да надмине хората по зрение, слух, говори общи когнитивни способности. Тоест, по същество Зукърбърг иска да създаде силен изкуствен интелект, машина, която превъзхожда човека. Шейн Лек, главен изследовател в лабораторията на Google, за която писах, прогнозира, че изкуственият интелект ще надмине хората до средата на те. Разбира се, подобни предсказания са правени нееднократно и по-нататък в тази книга ще анализирам прогнозите на някои от най-известните технооптимисти, но едно е, когато философи и дори футуролози гледат в кристалното кълбо, а съвсем друго, когато една мегакорпорация с десетки хиляди служители, хиляди учени и милиарди долари годишни разходи за изследвания, пише в своя бизнес план да се създаде машина, превъзхождаща човека във всяко отношение. Всъщност, Фейсбук е подобна мощна машина. Колективният ум на тази компания създава модел, който изсмуква огромни ресурси от човечеството, за да постигне целта си. И тази цел, разбира се, не се състои в подпомагането разцвета на културата и науката или облагодетелстването на народите. В средата на 2010 година започна надпревара между най-големите световни технологични компании, те са не повече от дозина, за да се превърнат в The Company, единствената корпорация, която много скоро може да подчини целия свят. Силният изкуствен интелект е само средство за постигането на тази цел. Въпреки това, дори и най-амбициозните предприемачи все още не са се научили да променят природните закони и изглежда, че тази задача може да се окаже много по-трудна, отколкото те си мислят. На днешните агенти с изкуствен интелект им липсва разбирането за смисъл или съзнание, т.е. за това какво е същността на човешкия ум. Интересно дали изкуственият интелект изобщо някога ще успее да преодолее семантичната бариера, каза веднъж математикът и философ Джан Карло Рота. Това е основният въпрос за мен. Известен е примерът с израза «кренвирш в тесто», който системата за дълбоко машинно обучение ще разбере като кренвирш, завриян в тъста. Мелани Мичел, професор по компютърни науки в университета в Портланд, цитира няколко други примера. Програмата за разпознаване на говор на моя телефон транскрибира фразата «Плешивият мъж има нужда от шапка да барехе адет, манни идът ей хат, като мъжът си глава на мечка има нужда от шапка да берхе дът манни идът ей хат». Google Translate превежда фразата от английски «Вкарах прасето в кучината» първо римско «Put the pig in the rap» на френски последния начин. Сложих прасето върху писалката и емет с лъцо с хондан с ластило. Програми, които четат документи и отговарят на въпроси за тях, могат да дадат напълно грешни отговори, като просто вмъкват в документите малки части текст, извън темата. Много се говори за успеха на изкуствения интелект в разпознаването на изображения и обекти, но дори и сега те могат да бъдат объркани от промени в осветлението, малко шум и други подобни трикове, които изобщо не влияят на съответните човешки способности. Списанието Computer Science публикува през август 2018 година. Изследване, иронично озаглавено «Слон в стаята». Учените показват, че ако вмъкнем малко изображение на несвързан с темата обект някъде в ъгъла на голямо изображение, например, слон в изображението на всекидневна, това ще повлияе толкова странно на изкуствените невронни мрежи и алгоритмите за дълбоко обучение, че изкуственият интелект на изхода ще отнесе много обекти от картинката към неправилните категории. Програми, които уверено побеждават човек в компютърни или видеоигри, започват да губят с гръм и трясък, при минимални промени, например, в цвета на фона или леко преместване на играчите от първоначалните им позиции. Като цяло тези примери показват,
че и най-добрите изкуствени интелекти могат да бъдат подведени, ако ситуациите, с които се срещат, са дори малко по-различни от тези, в които са обучени. При това грешките се различават. Едно е да загубите в играта Counter-Strike, а друго е, ако изкуственият интелект на летището не ви позволи да се качите на самолета и вместо това се обади в полицията, бъркайки ви с престъпник. Или още по-лошо, изкуствен интелект в безпилотно такси, обучен по фалшиви пътища, поради необичайно осветление няма да забележи, че пресичате пътя пред него. В алгоритмите, които и без това не са много надеждни, могат да се намесят и хакери. Хакерът може да внесе в изображението или текста такива минимални грешки, които да доведат до по-големи, които от своя страна могат да имат катастрофални последици, например, в системите за управление на енергообезпечаване или контрол на уличното движение в мегаполиса. Многобройни проучвания вече показват как хакерите с минимални промени могат да заблудят системата за разпознаване на лица или например, да залепят върху знака стоп малки, не предизвикващи подозрение, стикери, в резултат на което системата за управление на безпилотен автомобил ще го приеме за друг пътен знак. Или пък да предадат аудиосигнал, който ще се слее с фоновата музика в дома, а асистентът с изкуствен интелект Alexa или Siri ще отдели този сигнал и ще го приеме за команда, която може бъде например, изключването на всички светлини в къщата, заключването или отварянето на заключена врата в определен час. В медиите много се шуми за невероятните възможности на изкуствения интелект, но ако говорите директно с разработчиците, които се занимават с дълбокото обучение, те показват много по-малко ентусиазъм по отношение на текущия напредък в индустрията. Беседвах с известния робот София, направен от прекрасните момчета от проекта Singularity, като е ясно колко много работа на целия екип стои зад нейния суров хумор и впечатляващ дизайн в стила на филма Ахмат Схин, а бог от машината или създателите на филма са били вдъхновени от образа на София. Тя отговори на въпросите ми, и то доста добре, но подозирам, че списъкът с въпроси, които човек задава, когато се срещне с нея за първи път, е доста кратък. Така че за мен остана пълна загадка дали тя ме разбра и дали изобщо разбираше какво говори. Впрочем, такъв изкуствен интелект има у всяка жена. Какво може да се направи, за да се даде възможност на изкуствения интелект да преодолее семантичната бариера или бариерата на разбирането? Несъмнено това изисква по-задълбочено изследване на това как функционира възприятието и съзнанието на самия човек. Нашето разбиране за ситуациите, с които се сблъскваме всеки ден, се основава на здравия разум. Никой всъщност не знае какво е това, но без да се задълбочаваме, това е определен набор от знания за това как работи светът, за това как другите се държат в него, хора, животни, неодушевени предмети, какво ги движи и т.н. Здравият разум включва и нашето разбиране за законите на природата, дори абстрактни понятия като електричество или интернет. И също така знаем как да се адаптираме, дори понякога, макар и рядко, да се учим от своите грешки и почти никога от чуждите. Като цяло еволюцията и човешката история показват, че ние се адаптираме доста добре към различни ситуации. Правим някои неща интуитивно, други инстинктивно, трети подчинявайки се на здравия разум, а четвърти противно на него. Човекът е сложно същество, но без тази негова сложност и непредсказуемост вероятно нямаше да има съзнание. Изследователите са прекарали десетилетия в опити да създадат методи за научаване на изкуствения интелект на изкуството на обобщаването, здравия разум и дори неща като интуиция и въображение. Но ако в обобщенията те, с всички резерви, са постигнали напредък, в други области все още няма прогрес. Всичко това може да не ни тревожи, нас обикновените хора, които сме далеч от проблема с създаването на изкуствения интелект. Да оставим учените да направят своето, а ние, нашето, нали? Не, не е съвсем така, или по-скоро, изобщо не е така. Всички тези ненапълно изпечени системи и агенти с изкуствен интелект се използват все повече навсякъде и вземат решения, от които зависи животът на хората. За изкуствения интелект стоят огромни инвестиции, заложени са огромни богатства и кариери на талантливи капитани на индустрията, амбициозни учени, бюрократи, които мечтаят да напредват, без да правят нищо и да не отговарят за нищо, или по-скоро да прехвърлят отговорността си към изкуствения интелект.
Твърде много хора се интересуват от възможно най-широкото разпространение на изкуствения интелект и неговото най-бързо възможно развитие. И по възможност с най-голяма автономност на системите с изкуствен интелект. Проблемът за сега не е в това, че предстои да се появи свръхразум или силен изкуствен интелект, който лесно ще премине теста на Тюринг. Истинският проблем е, че започваме да се доверяваме твърде много на пропагандата около изкуствения интелект, че смятаме тези алгоритми за по-съвършени, отколкото са в действителност, и сме готови да отдадем на милостта им цели сфери от човешката дейност. Да, ние сме грешни и избъркани хора, но те искат да ни заменят със също толкова често заблуждаващи се машини, които не познават греха и не разбират какво представлява той. Така че изкуственият интелект е хартиен тигър. Мнозина разсъждават в този дух. Това напомня историите, които се разказваха от служителите на КГБ по време на задграничните им командировки в началото на 70-те години на миналия век, че на Запад има такива електронно-изчислителни машини, които се включват, само за да не излязат от мода, а цветът им е подбран така, че да съответства на околния интериор. Впоследствие се оказа, че компютрите са необходими не само за украса на интериора и онези лидери на КГБ, които се смееха над историите на командированите, започнаха сами да купуват американски персонални компютри. Срещу пенсии, загърбвайки страната. Всъщност, системите с изкуствен интелект днес имат много недостатъци и все още не е ясно как да се справим с това. Но развитието не стои на едно място. Десетки хиляди учени по целия свят отиват на работа всеки ден, за да постигнат пробив в създаването на силен изкуствен интелект. Те са мотивирани всеки ден за това изкуственият интелект да работи все по-добре, първо при ограничени задачи, след това върху по-широки. Вероятно, за да преодолеят пречките за създаването на все по-големи невронни мрежи и бази данни, а и да помислят за коренните проблеми на науките за познанието, да търсят някои интересни процеси от областта на все още неизвестното на науката, които могат да доведат до решението на най-сложния научен проблем – откриването на природата на интелекта. А в резултат на това и до устремното развитие на изкуствения интелект. Учените определено ще трябва да се вгледат по-отблизо в човека и неговите черти, в неговите когнитивни способности и недостатъци, които също могат да се превърнат в открития. Да вземем само психичното разстройство на деперсонализацията, може би неговото изследване ще ни разкрие нещо много ценно за природата ни като организми. Може би учените дори ще трябва да се откажат от цифрите и да се върнат към аналоговите системи, въпреки всичките инвестиции в популяризирането на числата и шума около тях. И най-главното. Без съзнание, системите с изкуствен интелект имат важно предимство пред хората. Те по-бързо броят и реагират. Всеки шериф от Дивия Запад някога е знаел колко е важно това предимство. Ако си мислим, че пускайки духа от бутилката, ще можем да го набутаме обратно, грешим. Ало, свръхинтелектът и краят на историята, законът за удвояване, над ексно-оптимистите, любителите на компютърната революция обичат да цитират с писанието Scientific American от 1983 година. Според тази публикация, Боинг 767 би струвал само $500 и би могъл да обиколи Земята за 20 минути, ако авиационната индустрия се развиваше със същата скорост като компютърните технологии от края на 50-те години на миналия век. В този случай самолетът щеше да изразходва по-малко от 20 литра гориво. Когато главният изпълнителен директор на Intel Гордън Мур забелязва, че броят на транзисторите на единица площ на микросхема се удвоява на всеки 2 години, това наблюдение веднага е обявено за природен закон. Законът на Мур е приет безкритично и предизвиква еуфория с дълбоки последици. Подобни закони се появяват в другите бързо развиващи се технологични индустрии. Например, американският изобретател и благовестител на трансхуманизма Рей Курцвайл обяви, че всяка година получената от изследователите информация за мозъка се удвоява, като възможностите на невронауката също се удвояват. Курцвайл обобщи теоретичната основа под удвояване на всичко, наричайки го закон за ускорението на отката. Не всички журналисти са чували за първия закон на Нютон, докато законите на Курцвайл се движат от публикация в публикация. Бих казал, че определено има закон за удвояване на ентусиастите, претендиращи за удвояване на напредъка в тяхната област.
Новото е добре забравено старо, а Мур и Курцвайл със сигурност са имали предшественици. Дори Фридрих Енгелс пише, че движението на науката напред се определя от количеството знания, които тя наследява от предишното поколение. Съвременната наука възниква през Ксвиксвиев. Смята Енгелс, и от тогава обемът на знанието нараства пропорционално на квадрата на разстоянието във времето от точката на неговото възникване. Подобни идеи са изразени от руския мислител Владимир Иванович Вернадски, който пише за непрекъснатото нарастване на темпа на научното творчество. Наистина от няколко десетилетия подред машините смятат все по-бързо, изразходвайки все по-малко енергия, за това и в същото време са по-евтини. Вярно е обаче, че през последните години същото бързо развитие се предвиждаше и за други индустрии. Например, през 60-те години се смяташе за очевидно, че около 2000-та година хората ще живеят на други планети и всички ще летим до Марс. Космонавтите и астронавтите бяха по-известни от всички филмови звезди, космическите полети дори повлияха на дизайна на мебели и домакински уреди. Във филма 2001, Космическа Одисея, експедиция, изпратена до Юпитер, за да проучи мистериозен монолит, спира на Луната, където вече съществува развита колония от земляни. Кубрик заснема филма като документален. Към екипа на филма са прикрепени експерти от Националната администрация по аеронавтика и космос НАСА, които преработват всички компоненти на системите за управление на кораба и пишат подробни инструкции за използването на различни възли на космическите апарати. Транспортните средства, скафандрите и всеки малък детайл в интериора имат реални прототипи, а консултантите се оплакват, че нямат време да проследят всички нови идеи и промени, които се случват в реалната наука. Развитието на космонавтиката изпревари художествената фантазия, но в действителност прогнозите за космическото бъдеще на човечеството не се сбъднаха. Днес като голямо техническо постижение се обсъжда възможността за кацане на Луната, 60 г. След първото. Във филма на Кубрик мисията Юпитер претърпява неуспех заради полудял суперкомпютър, който решава да унищожи астронавтите. Не се ли оказа този сюжетен обрат пророчески за съдбата на истинската космонавтика? Контролираният термоядрен синтез беше на дневен ред през 60-те години. Политиците вече залагаха в своите изчисления предстоящото придобиване от човечеството на безкрайни резервуари с почти безплатна енергия. В много отношения това беше основата на програмата на КПСС, която обеща комунизъм през 1980 година. Въпреки огромните инвестиции, синтезът не надхвърли стените на научните лаборатории до днес. Оптимистите казват, че появата на търговски инсталации за термоядрен синтез трябва да се очаква до средата на 21 век. Песимистите смятат подобни разговори само за опит за получаване на финансиране. Междувременно търсенето на каменни въглища за жилищно отопление нараства през 2019 година. Включително в страни като Германия. Новите джаджи много често са преопаковани стари. Например, членовете на сектата на сциентологията са помолени да направят супер-пупер тест, при който уникална машина, наречена Еметър, ще прочете ума на субекта и ще тества неговите тетанови нива. Всъщност, приумицата на сциентолозите, в която членува и Том Круз, Б.П.Р. Всъщност е добрият стар преносим детектор на лъжата от 50-те, изобретение на Леонард Килър. Разбира се, полиграфът или Аиметърът е стъпка напред в сравнение с тестването с гореща ютия или потапянето на ръката на разпитвания във вряща вода и преценка за достоверността на казаното от него, по това колко бързо се отделя кожата от месото. Що се отнася до Боинг 767 от модерното сравнение, през 1983 година, той струва около 40 милиона долара, а днес е около 5 пъти по-скъп, преди всичко за сметка на същия компютърен пълнеж. Оказва се, че законът за удвояване на всичко е приложим и за разходите за производството на микрочипове. Американският инвеститор Артър Рок открива, че разходите за изграждането на фабрика за производство на микрочипове се увеличават експоненциално с усложняването им. Ако цената на фабрика, в която Intel произвежда микросхеми с капацитет 1 килобит памет, беше 4 милиона долара, сега цената на модерна фабрика е с няколко порядъка по-висока. Например, през 2015 година Samsung вече инвестира 14 милиарда долара в изграждането на фабрика за чипове за своите телефони.
На теория увеличаването на разходите трябва да наложи ограничения върху развитието на индустрията, но на практика инвестициите в нея нарастват като снежна топка. Банките създадоха печеливш модел на инвестиции в високите технологии, с който печелят независимо от това, дали се пада червено или черно асоциация с играта на рулетка, б. П. Р. Ало, как студентката даде главата си за науката? Всеки американец, който е държал комикс в ръцете си, знае, че в случай на фатално заболяване човек, стига да разполага с пари, винаги може да бъде замразен и да остави проблема на лекарите на бъдещето. Възможно е скоро да бъдат отпускани заеми за замразяване, поне ако поверите тялото си на такава уважавана организация с нестопанска цел като Фонда за удължаване на живота Alcor Outsour Life Extension Foundation. Там, между другото, сега се съхранява мозъкът на пациент номер 144, известният кибернетик и технооптимист Марвин Мински. За да си представите процеса на вашата консервация, спомнете си филма главата на професор Доуел, апаратът от който все още е изложен заедно с хипнотичната глава, в музея на филмовото студио Ленфилм на Каменноостровски проспект в Санкт-Петербург. Въпреки че, разбира се, американците са много по-сериозни от парижаните от филма на Леонид Менакер. Преди всичко, това е напълно законно, настоящият професор Кер не е необходимо да крие делата си. Към 1 декември 2018 година, Alcor, в пълно съответствие с законите на щата Аризона, замрази 164 души в течен азот, 68 от които напълно, а на 96 само главата е отрязана и потопена в криогенен разтвор. В иновативните кутии на Alcor в град Скотсдейл има и няколко десетки животни, които, надяваме се, също ще могат да бъдат възкресени заедно с собствениците си. Най-възрастният от тези, които очакват бъдещето в резервуар с течен азот, към момента на законната си смърт, е на 102 години, най-младият – само на 2. Своя ред за замразяване чакаха 1678 души, които завещаха телата си на фондацията в съответствие с акта за анатомичен дар на щата Аризона. Когато 23-годишната американка Ким Суоци узнава, че ракът на мозъка е нелечим и остават само няколко месеца живот, тя се обръща към Alcor. Суоци учи лингвистика в университета Труман, Мисури, но също така се интересува много от крионика и невронаука. Струва и се естествена мисълта, че има шанс за живот след смъртта с помощта на високите технологии. Тя е повлияна от идеите на същия Рей Курцвайл, изобретателят, футурист, предприемач и либертарианец, който твърди, че знанията за мозъка се удвояват всяка година. Студентката научава за Курцвайл в курса по когнитивна наука в университета, където той говори за своите прогнози, че безсмъртието е постижимо през първата половина на 21 век, а изкуственият свръхинтелект ще се появи още по-бързо и че носителят на ума може изобщо да не е човешко тяло. Курцвайл пише, че тялото може да бъде замразено и след това, в зависимост от напредъка на науката, да бъде възстановено, допълнено с нови функции или дори изтеглено на твърд диск и да живее без плът. Ким няма достатъчно пари за процедурата, изискват се 80 000 долара, но чрез краудфандинг част от необходимата сума е събрана в интернет форума Reddit, където тя става сензация. Освен това, както трябва да бъде според изискванията на фонда, студентката упълномощава Alcor да се разпорежда с плащанията по нейната застрахователна полица. Освен това тя спестява разходите за транспортирането на бъдещия си труп до Аризона, като сама пътува до там и се настанява до склада за замразени тела, който прилича на химически завод с огромни искрящи цилиндрични контейнери. Присвоение номера 2643 и тя става 114-ият орган на фонда, подлежащ на замразяване. По-точно, на отрязване на главата, защото поддържането на цялото тяло струва съвсем други пари, според Курцвайл, не е толкова прогресивно. Всъщност, човек, това е неговият мозък. Но не само мозъкът на Ким Суоци, но и нейното тленно тяло са полезни за Alcor, докато тя все още е жива и събира пари за операцията. Малко преди смъртта си тя е доведена на международна конференция по крионика, където с голям ентусиазъм Ким споделя мисли за бъдещия си втори живот. Статия за забележителния случай на Ким Суоци все още може да се намери на уебсайта на Alcor, но без стряскащия доклад, публикуван повече от година след операцията в списание Цриониц, което самата фондация публикува за специалисти.
Веднага след като екипът на Алкор получава тялото, нещо се обърква. Започва се с хардуерен проблем. В носа на студентката е поставен термометър с изтощени батерии и скоро той спира да показва. Машината за сърдечен масаж не работи и едва след като тялото на младата жена е поставено в съд след, установяват, че са забравили най-важната част от охлаждащото устройство. 45 минути след съставянето на официалния смъртен акт за Ким, главата е обръсната доголо и редица доста големи отвори са пробити в черепа. В отворите са поставени микрофони, които трябва да реагират на звука от студените кристали, разкъсващи тъканта. След това тялото на Ким е прехвърлено в операционната. След 10 минути е извършена изолация на цефалуса или, просто казано, главата на студентката е отрязана. След това поставят главата на Ким в кутията върху специален пръстен държач. Главата се изхлузва от пръстена и пада на пода, откъдето е вдигната и върната на мястото си. Всички течности от главата на Ким са изпомпени и заменени с антифриз, или както се нарича в Алкор, криозащита. Такава криозащита се използва, например, по време на съхранение на сперма, но полученото вещество става стъкловидно и много крехко. Никой не знае дали то може да защити мозъчните клетки по време на дългосрочно съхранение. После, според записите в доклада, екипът започва да спори за температурата, при която да се извърши операцията. Преди да започне процедурата, служителите на Алкор казват на Ким, че в хода на операцията ще бъде получена важна информация, която ще служи в полза на науката и прогреса. Но служителят, изготвящ доклада, се оплаква, че от данните са свалени само показанията на термометъра до момента, в който той престава да функционира. Очевидно все пак нещо се е объркало, дори и по стандартите на Алкор, защото, както показва последващото сканиране, антифризът не стига до всички кръвоносни съдове на мозъка. Според доклада криозащитата е минимална, с други думи, операцията завършва с пълен провал. 2 години след смъртта на Ким, Нью Йорк Таймс публикува трогателен дълъг текст за бедната студентка, която буквално дава главата си за науката. Историята е препечатана с коментар от голямата преса по целия свят, подхваната е от блогъри. Но най-уважаваният вестник в света, който има дълга традиция в криенето на неудобни факти, дори не споменава случайно в репортажа за това как всъщност е извършена процедурата по замразяването на Ким Суоци. Както и да е, Нью Йорк Таймс процъфтява, също и Алкор, членството в който се разграбва сред новите богаташи от Силиконовата долина и Атлантите на Айн Ранд героите от романа Атлас изправи рамене, б. П. Р. Които разкършиха плещи и сега копнеят за безсмъртие. Сред тях са такива рискови капиталисти и известни учени като основателят на PayPal Питър Тил, пионерът на нанотехнологиите Ким Ерик Дрекслер и един от основателите на съвременната индустрия за криптовалути Ралф Меркъл. Как да попаднете в рая на изкуствения интелект Алкор в много отношения е типична американска секта на модерното време. Не е случайно, че 1/4 от членовете му живеят в района на Сан-Франциско и Бъркли, където възниква движението New Age. Като цяло Калифорния е специално място, където някой практикува водоритуали, а друг изповядва езотеричен ислям. Там има суфисти, бабисти и пацифистки вещици, шведски и розенкройцерски антропософи, джедаи и такива, които търсят Светия Грал, привърженици на църквата на Исус на арийските нации и куклукс клановци от армията на войниците на Христа. Толкова много чакат появата на извънземните тук, че малките зелени човечета едва ли ще изненадат някого. Всички тези хора проповядват, набират поддръжници и активно рекламират идеите си в най-големия религиозен супермаркет в света, който представляват днес Съединените щати. Един от най-видните членове на фондация Алкор, Рей Курцвайл, е евангелист на новата религия, която може да бъде поставена наравно с другите постмодерни вярвания. Би било грешка обаче да се мисли за Курцвайл като за обикновен проповедник в причудливи одежди, който раздава цветни брошури по изрисуваните с киселинни графити улици на Бъркли. И не само защото сред феновете му има много основатели на еднорози и венчерни капиталисти, за които пишат водещите вестници. Те копират неговия евангелистки стил, разпространявайки тезите му, които странно съчетават трансхуманизъм, либертарианство и утилитаризъм, на конференции и събирания на техно-ботаници по целия свят, от Хонг-Конг до Сиатъл. Какви са идеите на Курцвайл, които така завладяха главите на американските студенти,
че една заради тези идеи даде да отделят главата от тялото й. Основната от тях е скорошното пристигане на изкуствения интелект, или по-скоро на свръхинтелекта, който ще отмени всичко, което е съществувало преди него. Историята на света ще свърши и човекът трябва да избере да се присъедини към изкуствения интелект, оставяйки тялото и мозъка си да се изпълват с това, което той прецени. В този случай хората ще станат като богове, които могат да управляват съдбата на Вселената и да я реорганизират според плана на свръхинтелекта. Тези, които направят правилния избор, се озовават в рая на изкуствения интелект, но има и ад на изкуствения интелект. Той е за тези, които не приемат новото евангелие. Еволюцията ще ги отхвърли като безпътен вариант на развитието и те или ще попаднат под пълния контрол на богочовеците, или просто ще изчезнат. Много технологии днес се превръщат в информационни и този процес неизбежно ще продължи в съответствие с експоненциалния закон, казва Курцвайл. Благодарение на тях можем да решим най-важните проблеми на човечеството, като опазването на околната среда, осигуряването на ресурси за нарастващото световно население включително енергия, храна и вода, преодоляването на болестите, значителното увеличаване на продължителността на живота и премахването на бедността. Основните книги на Курцвайл са епохата на мислещите машини The Age of Thinking Machines, публикувана през 1989 година. Епохата на духовните машини The Age of Spiritual Machines, публикувана през 1999 година. И сингулярността до нас The Singularity Nearby, която се появи през 2005 година. В последния том той предсказва появата на свръхинтелекта до 2045 година. Или по-скоро не появата, а идването му, подобно на идването на Месията, тъй като светът след това събитие от универсален мащаб ще се промени коренно. Общата нишка, минаваща през всичките книги на Курцвайл, е идеята, че еволюцията се ускорява и съответно възможностите се увеличават експоненциално, първо на човека, а след това и на съществото, което ще дойде след него. По-подробно възгледите на футуриста могат да бъдат изложени последния начин. Човешкият мозък може да се сравни с мозъка на машината, като разликите между тях са само привидни. Скоростта, паметта и производителността на електронните машини се увеличават с развитието на способността им да четат и обработват изображения. Информацията, получена от предишния етап на развитие, се използва, за да го надхвърли и да се премине към следващото ниво. Човекът може да се развива по същия модел. Мозъкът, обработвайки изображения, се занимава с абстракции, които стават все по-сложни и когато тази сложност премине определена граница, качественият скок е неизбежен. Преди това информацията от различните области на знанието беше фрагментарна и произволна, но компютърът даде възможност да се свърже всичко заедно. Еволюцията накара човека да създаде инструменти, които му позволяват да разбере собствената си биологична структура. Сега се учим на обратното проектиране, т.е. стараем се да разберем и възпроизведем процесите на предаване на информация, които са в основата на биологичните закони, включително и на законите за функциониране на собствения ни мозък. Мозъкът само изглежда сложен, всъщност той е структурно подреден почти по същия начин като компютъра. Той извършва много паралелни действия и дублиращи се операции, а разумната организация на работата му би помогнала да се избегне това. Тогава способностите на мозъка биха нараснали многократно. Интернет е друг пример за йерархична система, способна да улавя огромно количество информация, като същевременно запазва своята структура. Това е прототипът на бъдещия свръхинтелект. Еволюцията се състои в промяна на парадигмата, т.е. методите за работа с информацията. Всяка парадигма започва с бавен растеж, след това развитието рязко се ускорява и накрая почти спира. Щом настъпи този момент, латентното напрежение на системата започва да нараства, което се разрешава с прехода към нова парадигма. Пример – технологията с вакуумната тръба в телевизорите. Когато тя се изчерпва, последва преходът към транзисторите и експоненциалният растеж продължава. Растежът може да изглежда незабележим в началото, но след плоското коляно кривата се издига почти вертикално. Има два примера за експоненциално развитие – проектът за човешкия геном и интернет. През 2020 година за $1000 можете да закупите компютър с производителността на цял човешки мозък, а през 2045 година
Същата сума пари ще ви позволи да си закупите машина с капацитет милиард пъти повече от мозъците на цялото човечество заедно. Някой ден изчислителната мощност ще достигне своя предел, но тази граница е около трилион пъти мощността на сингулярността. Щом настъпи моментът на сингулярността, умът на машината веднага става безкрайно по-мощен от ума на всички хора, взети заедно. В този момент машината и човекът ще се обединят в един свръхинтелект, който ще започне да трансформира планетата, след което бързо ще премине отвъд нея и ще се заеме с преструктурирането на Вселената. В книгата Transcend, 9 стъпки, за да живеете добре завинаги Transcend, 9 steps to living well forever, Курцвайл и съавторът му Тери Гросман предоставят рецепти за дълголетие. Книгата до голяма степен се основава на работата на геронтолога и невролога Обри де Грей, който, подобно на Курцвайл, е фалкор. Авторите предоставят подробни описания на силови тренировки, диети и хранителни добавки, които ще позволят на човек да живее десетилетия по-дълго. В края на книгата се казва, че биотехнологиите и нанотехнологиите скоро ще направят възможно пренареждането на материята и енергията на молекулярно ниво и създаването на материали, много по-мощни от биологичните. Нанороботите ще заменят еритроцитите, левкоцитите и тромбоцитите и ще бъдат хиляди пъти по-ефективни от биологичните оригинали. Те ще наблюдават работата на тялото, ще инжектират в него необходимите вещества и лекарства. Тогава ДНК ще бъде заменена от микрокомпютри, те могат да бъдат програмирани и препрограмирани дистанционно, което ще направи възможно извършването на необходимите промени в тялото почти мигновено. До около 2034 година. Хората ще се превърнат в киборги, но това не е всичко. Ще мине още малко време, около 10 години, и хората ще влязат в света, където мечтата им за безсмъртие ще се сбъдне. Просто трябва да запазите тялото си, като се потопите в течен азот и напълните мозъка си с антифриз. Това е, ако силовите упражнения с съпротивителни ленти, йога или преминаването към масло от рапица не помогнат. Разбира се, само онези, които приемат свръхинтелекта, ще станат безсмъртни, тези, които го отхвърлят, ще бъдат низвергнати в бездната на нечувано страдание. Курцвайл заобикаля този въпрос, но ако продължите логиката му, става ясно, че в света на боговете обикновените хора няма да имат място. Първо, те ще бъдат прекалено експлоатирани, когато не само телата им, но и самите им емоции, умствени стремежи, мисли ще бъдат използвани като ресурс, а след това, когато и това стане ненужно, те просто ще бъдат изхвърлени на буклука. Въпреки цялата рационалност и дори утилитаризъм на Курцвайл, неговото разбиране за изкуствен интелект е по-близо до магията. Възгледите му коренно скъсват с морала и разума, т.е. с самите понятия, които отличават човека от животинския свят. Да, всъщност, Курцвайл не крие, че гледа на човек като на животно, точно както го прави модният израелски философ Ювал Харари. Курцвайл, а след него и Харари отричат, че човек се различава от животното по нещо фундаментално, например, съзнанието. Според Курцвайл съзнанието е само по-високо ниво на разпознаването на образи, разликата между него и фотоклетката е единствено това, че тези изображения са абстрактни и са изградени от изображения от по-ниско ниво. Качествената разлика е само привидна. Не случайно в една от книгите си Курцвайл дава изображенията на мозъка на плъх, други животни и човек в една снимка. По принцип те се различават само по размера си, при което мозъкът на делфина, например, е не по-малък от човешкия. В същото време и Курцвайл, и Харари предпочитат да не виждат проблемите, които наскоро възникнаха пред дълбокото машинно обучение, проблеми, свързани преди всичко с ограничения поглед върху човека като животно. В резултат на това машината все още не е успяла дори да достигне нивото на бебе в най-важните задачи. По-подробно за тези проблеми съм писал в предишните глави. Има и други проблеми, за които технооптимистите си затварят очите. Самият Мур още през 2003 година публикува работата си «Никоя експоненциалност не съществува завинаги». Но завинаги може да бъде отложено. No exponential is forever, but forever can be delayed. В нея той признава, че експоненциалният растеж на физическите величини е невъзможен за дълго време, този растеж достига определени граници.
Наистина, еволюцията на транзисторите и технологиите за производството им направи възможно разширяването на действието на закона все повече и повече, но това не може да се прави до безкрайност. През 2007 година Мур заявява, че законът очевидно скоро ще спре да действа поради атомната природа на материята и ограниченията, наложени от крайната скорост на светлината. Още през 60-те години на миналия век се появи разбирането, че бурното нарастване на производителността на компютъра има и системни ограничения. През 1967 година американският математик и предприемач Джин Амдал формулира закон, според който, в случай че задачата е разделена на няколко части, общото време за изпълнението и от паралелна система не може да бъде по-малко от времето за изпълнение на най-дългия и фрагмент. Този фактор сте назначим примерно от средата на те, когато производителите на процесори започнаха да предпочитат многоядрените архитектури заради тяхната повишена производителност. За да използват напълно тази повишена производителност на процесора, програмите трябва да бъдат пренаписани по подходящ начин. Въпреки това не всеки алгоритъм се поддава на паралелизиране и се оказва, че на ниво софтуер има фундаментална граница за ефективността на решаването на изчислителни задачи. Провалът на мащабния японски проект за създаване на компютри от пето поколение през 80-те години също не може да бъде отписан от сметката като чисто организационен, или дори технически, свързан с несъвършенството на изчислителната техника. Оптимистичната кампания в японската и международната преса показа, че самото разбиране за изкуствен интелект и неговите възможности се намира на много опростено ниво, както и идеите за това какво представлява човешкият мозък, какви са неговите възможности и как работи възприятието. Самото съществуване на съзнание едва наскоро започна сериозно да тревожи невробиолозите и компютърните учени, като идеите за него все още са много условни. В християнството съществува образът на стълбата на Яков, която води от земята към небето, от човека към Бога. И видя сън, ето, стълба е изправена на земята и върхът стига до небето, и ангели Божии се качват и слизат по нея. И ето, Господ стои отгоре на нея и говори, аз съм Господ, Бог на твоя отец Авраама, и Бог на Исаака. Бит. 28, 12-16. В образа на стълбата на Яков няма непреодолими граници. Пророкът вижда пътя от долния свят, където живеят обикновените хора, до горния, Божия свят, като последователност от 12 етапа стъпки. Всеки един от тях е преодолим с помощта на ангелите, висши същества, каквито хората не могат да станат, но към чиято помощ могат да прибегнат. Някои тълкуват лицата, които се появяват при преодоляване на стъпалата, като образи на апостолите, чиято проповед помага за изкачването. По такъв начин е възможно човек да преодолее привидно непреодолимата граница между своето и божественото съзнание. На пръв поглед има прилика между стълбата на Яков и схемата на Курцвайл за издигането на човека от животно до свръхинтелект. Курцвайл строи своята стълба по същия начин, развитието върви от най-простото разпознаване на образи, на което са способни дори плаховете, чрез създаването на все по-абстрактни структури до максималната сложност на свръхразума. При това етапите са дискретни, като на всяко стъпало виждаме все по-сложни, все по-абстрактни лица, образи. В същото време човекът при Курцвайл стои не най-отдолу и, разбира се, не и на върха, мястото запазено за свръхинтелекта, а някъде в средата. Курцвайл вижда човека като стъпало в издигането, което вече е започнало и ще завърши около 2045 година. Ние ще станем едно цяло с интелигентната технология, която създаваме сега, пише той и дава много конкретен пример за такова единство. Разумните нанороботи в нашата кръвоносна система ще поддържат физическото здраве на телата ни на клетъчно и молекулярно ниво. Мисловните експерименти са нещо човешко, но могат да бъдат записани и в теорията на Курцвайл. Това е един вид комбинация от абстрактни образи, с цел раждането на нов образ от по-висок порядък. Да направим един такъв умствен експеримент. Нека си представим възможно най-ясно абзац от дневника на руския писател Михаил Пришвин и да помислим как може да го възприеме свръхинтелекта. Неотдавна помръдна в мен едно особено усещане за преход от поезия към живот, сякаш вървях дълго, дълго по брега на река, и на моя бряг имаше поезия, а на другия – живот.
Така стигнах до моста, неусетно преминах от другата страна и се оказа, че същността на живота също е поезия. В този пасаж е отразено едно много човешко и чувствено преживяване на писателя. Помръдна, вървях, картините на реката с нейните бреговете и моста се съчетават с доста абстрактните понятия поезия, живот и аз. Днес роботите с помощта на дълбокото обучение, усвояват шестото чувство за собствените си габарити и местоположението на техните части. Това им се удава с голяма трудност, същевременно роботът не се разпознава като цяло, просто ръката му се научава да се протяга по оптималната траектория, това е всичко, благодаря и за това. Вече възприемам устройствата, които използвам, и облакът от изчислителни ресурси, към който те са свързани по виртуален начин, като мое продължение, пише Курцвайл. Но това чисто физическо, пространствено усещане е далеч от пришвинското аз, което едновременно спи и будува, внимателно се самонаблюдава, живеейки дълго време на друг, различен от житейския бряг. Макар и да не съществува в действителност, то преминава от неживота поезията към живота. Това аз, в което се съдържа всичко това, открива, че и животът не е живот, и в това е неговата същност. Трудно е да се каже кога свръхинтелектът на Курцвайл ще може да постигне такова ниво на абстракция, което обикновеният земен човек, дори и поет, преодолява в движение, продължавайки напред. При което неговият съвсем не свръхум съвсем не изпреварва неговия съвсем не свръхразум. Китайската стая. Курцвайл значително опростява работата на човешкия мозък, като по същество го свежда до китайската стая и по този начин обръща с главата надолу аргументите на професор Джон Сърл от същия Калифорнийски университет в Бъркли. Какво е китайската стая? Това е мисловен експеримент на Сърл, голям критик на когнитивната психология и изкуствения интелект. Сърл измисля този експеримент, за да постави под въпрос ефективността на теста на Тюринг и да покаже невъзможността за създаването на силен изкуствен интелект. Аргументите на учения се оказват толкова тежки, че на практика задават вектора за развитието на цялата когнитивна наука, която съществува и се развива всъщност с цел да опровергае Сърл. Описанието на експеримента е публикувано през 1980 година. В научно списание, посветено на поведенческите науки, а след това излиза и като отделна книга. Представете си учен, който не знае нито един китайски иероглиф. Той седи в изолирана стая и отговаря на въпроси, които се задават под формата на таблички с иероглифи, подавани му през процеп във вратата. Той също трябва да отговаря с иероглифи. Ученият разполага с книга, в която липсват значенията на иероглифите, но подробно е описано какви манипулации трябва да се извършат с всеки един от тях. Инструкцията е проектирана по такъв начин, че след прилагането и към последователността от иероглифите в зададения въпрос, се получава последователност от иероглифите на отговора. Следователно инструкцията е компютърен алгоритъм, т.е. всъщност изкуствен интелект. Ученият играе ролята на агент на изкуствения интелект. За задаващия въпросите процесът изглежда така. Той пише въпроса, каква лекция изнасяте в четвъртък сутринта? И получава отговор, мозък и ум. Така опитащия се създава пълното впечатление, че общува с човек, който разбира отлично китайски. Но ученият в стаята не само не познава нито един иероглиф, той няма и надеждата да узнае значението дори на един символ. Тук Сърл, разбира се, до някъде опростява ситуацията, тъй като ученият в стаята на теория може бавно да започне да дешифрира иероглифите почти по същия начин, както полските математици на времето постъпват с немската шифровъчна машина Енигма. Може да пресортира хипотези за значенията на иероглифите и в крайна сметка да намери някаква сламка. В крайна сметка може да се извлече нещо и от отговорите. Но във всеки случай, това не е задача за криптиране и декриптиране, а за разбиране от компютрите на това, какво те самите вършат. Фактът, че това не за първи път в нашата книга е свързано и с проблема на криптиране и декриптиране, също не е случайен. Нека се върнем към описанието на експеримента, придържайки се за сега към нашите забележки. И така, питащият е сигурен, че има работа с напълно разбиращ китайския език човек, докато всъщност отговарящият изобщо не разбира какво върши. Сърл заключава, че китайската стая с изпълнителя в нея ще премине теста на Тюринг, въпреки че няма да разбере нищо от въпросите и отговорите, дори няма да разбере, че изобщо полага някакъв тест.
Ученият в стаята няма да има и най-малката представа за това какво се случва. Това означава, че тестът на Тюринг не е адекватен тест за способността на стаята да мисли. А това от своя страна означава, че китайската стая не може да бъде силен изкуствен интелект, макар да изглежда, че е издържала теста на Тюринг и дава вид, че разбира естествения език. Всякакви манипулации с таблици и синтактични конструкции не водят до разбиране, смята Съру, защото са базирани на програма. Курцвайл упреква Съру в прекаленото опростяване на проблема. Така човекът в стаята се сравнява с централния процесор на компютъра, но той е част от цялостната система. Да, човекът не разбира нищо, казва Курцвайл, но цялата система разбира какво прави. В крайна сметка тя отговаря правилно на въпросите. По този начин Курцвайл вярва, че компютърът китайска стая като цяло всъщност разбира езика. Но ако приложим аргументите на Съру към човек, а не към изкуствен интелект, тогава се оказва, че именно човекът, човешкият мозък, не разбира нищо. В крайна сметка всеки разпознаващ модул от човешкия мозък на практика следва определен алгоритъм и се подчинява на молекулярни механизми, пише Курцвайл и продължава. Ако приемем, че следването на алгоритъм е несъзнателен процес и не изисква истинско разбиране, ще трябва да заключим, че човешкият мозък също няма тези способности. Използвайте аргумента на Съру и заменете манипулация на символи с манипулация на невронни връзки и синаптични потенциали и ще имате убедителен аргумент, че човешкият мозък наистина не разбира нищо. Разбира се, тук Курцвайл умело подменя експерименталните обекти и вместо китайската стая, която адекватно представлява черната кутия на изкуствения интелект, поставя човешкия мозък, който не може да бъде опростен до китайска стая. Това е някакъв редукционизъм в стила на Декарт, свеждане на човека до най-простия апарат направо от 17 век. Когато са се правили хуманоидни кукли, Курцвайл има достатъчно последователи. Човек би си помислил, че самите те са устроени като получаващите отговори от китайската стая, без да се замислят кой и какво стои зад тези отговори. Магистрите по вълшебни науки и тварите, Курцвайл, подобно на много други, продължава атаката срещу сетивното възприятие, започнала в дните на Айнщайн. Науката през 21 век. Все повече се представя като някакво знание извън контрола на простосмъртните, което напълно противоречи на основните ни представи за света. Изключителният физик и Нобелов лауреат Иля Пригожин пише, че класическата физика стои на основите на безспорната вяра в рационалността на Бог, съчетавайки личната енергия на Йехова с рационалността на гръцки философ. Нито една подробност не убягва от зоркото му око, той намира място в общия ред на всяко малко нещо. Бог пуска в ход механизма на Вселената, след което тя вече не се нуждае от неговата намеса. Големите учени от миналото дават различни отговори на въпроса как точно работи този механизъм. Но всичките, от Нютон до Максуел, са убедени, че ролята на човека е да разбере това. И той прави това, разбира се, с помощта на мисленето, т.е. мисловното представяне на света под формата на абстрактни образи. Изучаването на природата по опитен път трябва да засили още повече вярата в рационалността на плана на Създателя. А за тези, които, подобно на Лаплас, не се нуждаят от тази хипотеза, в присъствието на закони, които управляват природата. Вярно е, че същият този Лаплас не забелязва парадокса, неговото представяне на рационалната структура на природата е направено от точка, лежаща извън описвания свят. Тоест, отричайки на практика Бога, той описва света от божествената гледна точка. При това човешкият ум, неговият ум, по някакъв начин смогва да проникне директно в тази точка и по този начин в общия замисъл. Така се оказва, че човешкият мозък съдържа абстракция, включваща в себе си целия свят. Не правят ли обаче великите класици на науката твърде много опростявания, за да могат с гордост да отговарят на въпросите на кралете? Айнщайн обърна внимание на факта, че в преследването на строгост и прецизност на израза, физиците ограничават предмета на своите изследвания само до явленията, достъпни за нашия опит. Какво очарование може да има отразяването на толкова малък участък от природата, ако най-финото и сложно малодушно се остави на страна? Пита той в своя труд мотивите на научните изследвания. След като се изкачи до още по-големи абстракции със своята теория на относителността, Айнщайн остави на страна препратките към всяко сетивно възприятие.
Неговият свят не се нуждаеше от тях. Имах късмет с физиката в училище, въпреки факта, че взривих реостата и получих 2 на 3-месечието за това. Но учителите успяха да ни предадат красотата на класическата наука, дори ако заради това трябваше да поседим над тетрадките. Харесваше ми да затвърждавам ясни и логични закони, да изчислявам орбити на планети или отдадената топлина, харесваше ми, защото се получаваше. Явно за това се опитвам да търся логика дори там, където това изисква потапяне в абстракцията, например, в теорията на относителността или квантовата механика. Но дните на класическата наука, ясна и точна, макар и малко суха за мнозина, отминаха. Първоначално науката замени света на чувствата с света на абстракциите. Освен това тя ни увери, че на чувствата не може да се вярва, чак до основни неща, като времето, чиято относителност можем само да знаем, но не и да чувстваме, или квантовата природа на нещата, които в един и същи момент изглежда да ги има и да ги няма. С теорията на относителността започна преклонението пред тайнствената наука, а истинската религия на сциентологизма се изповядва от онези европейци, които доскоро се бориха с предразсъдъците и като цяло бяха рационални, технически хитри и сръчни хора. Някога всеки европеец, попаднал сред диваци, е могъл за нула време да им покаже трик, базиран на разбирането му за науката. При което този трик бил достатъчно прост, за да докаже веднъж завинаги на всеки от аборигените превъзходството на западната наука и цивилизация. Сега това не е така. Разбира се, нюйоркчанинът може да покаже смартфона си в Папуа Нова Гвинея, но не е факт, че гвинейците няма да имат също толкова усъвършенствано китайско устройство, някакъв вид Huawei. Като и двамата ще разбират как работи тази техника на едно и също ниво. В края на 20 век. Когато се появиха интернет и мобилните комуникации, средният европеец престана да разбира как и защо те работят. А за напред вероятно те първа ни очакват още практически приложения на квантовата физика, теориите за гравитационните вълни и античастиците. Светът се дели на две. На малцинство, комуто е подвластна научната магия, което знае правилните заклинания и се учи в правилните училища. И на огромното мнозинство невежи, субекти на насочено въздействие, които могат да бъдат или потребители, или ресурс, или все повече от едното и от другото заедно. Пространството, времето, причините и следствията, всичко е преобърнато с главата надолу на една свиваща се планета, където живото и естественото е все по-малко и дори хората стават един за друг знаци в мрежата. Грандиозният успех на книгите за Хари Потър на Д.Ж. Роулинг е свързан с желанието за присъединяване към онези избрани, които, по думите на Разколников от Престъпление и наказание на Достоевски, б.п.р. имат право и в никакъв случай да не станат трепереща твар. Всеки иска да бъде член на Ордена на Феникса, а за да постигне това, трябва да премине през щателен подбор и полагащите се процедури. Магистрите по вълшебни науки изобщо не горят от желание да приобщят масите към своето изкуство, на непосветените им се полага да знаят само това, което им е необходимо, за да използват чудесните устройства. И за целта е нужно да се знае все по-малко, въпреки факта, че напълването на джаджите става все по-сложно. От простото се преминава към още по-просто. Отначало у телефоните изчезна шайбата за набиране, после кабелите, после слушалката, после бутоните и скоро те няма да имат дори собствен корпус. За да чувате и говорите, ще са достатъчни слушалки, които ще бъдат направени модерни и удобни. А устройството ще може да се управлява първо с сигнали на неизказана реч, след което те ще се вземат директно от мозъка и изображението също ще отива там. Обратната страна на потребителската простота е производствената сложност. Ако черен обемист телефон от серията Млада госпожице, дайте ми смолни може, при определени умения, да бъде ремонтиран или дори сглобен от вас, то последните поколения джаджи се превърнаха в черни кутии, недостъпни за какъвто и да е контрол от страна на потребителите. През 30-те години на миналия век десетки хиляди подрастващи в СССР са членове на радиоклубовете. От непретенциозен набор с прости части те сглобяват приемници и предаватели, слушат позивните на полярните пилоти и участват в спасителни експедиции. Това няма нищо общо с никоя потребителска марка, освен може би Осовяхим. Всеки наистина можеше да стане Хари Потър, а заедно с практиката дойде и научното разбиране за света, достъпно за милиони обикновени хора. Но как се случи,
че по това разбиране беше нанесен удар и науката се превърна в елитен клуб от матове вълшебници с нива на допуск, зависещи от лоялността им към системата. Учените от по-низките нива създават нещо, за чието цели самите те не се досещат. Те са като работници на конвейер, които сглобяват части или от кола, или от самолет, или може би и двете заедно. Как са свързани частите на машината, те си нямат представа, затова трябва да се премине през цялата иерархична стълба на посвещение. Немският философ Мартин Хайдегер вярва, че проблемът е в самата цел на науката, която той вижда в покоряването на природата. Всяка научна теория, смята Хайдегер, е просто начин за поставяне под съмнение на нещата, за да бъдат те подчинени. В този смисъл въпросът, зададен от учения, съдържа своя отговор. Физиката поставя своите експерименти с единствената цел да зададе на природата въпроса, следва ли схемата, предопределена от науката? Пише великият немец. Съвременната наука разруши преградите, разделящи небето от земята, обедини и унифицира Вселената, пише френският философ от руски произход Александър Койре. Преобръщайки бариерите, науката все повече заменя нашия свят на качеството и чувственото възприятие, свят на живота, любовта, страстите и смъртта, с другия свят, свят на количеството, въплътената геометрия, свят, в който, въпреки че обхваща всичко в себе си, няма място за човека. Науката първо отдели природата от човека, след това, събрала сили, нанесе удар върху природата, а сега тя пое културата и следователно самия човек. В същото време магистрите на културата в по-голямата си част преминаха на страната на науката и се превърнаха в своеобразен троянски кон за технократите. Наскоро беше съобщено, че Юрий Башмет, заедно с симфоничен оркестър, на концерт в Сочи изпълни композиция на невронната мрежа на Яндекс. Изкуственият интелект пое ролята на композитор, човекът-музикант написа аранжименти върху мелодичните линии на невронната мрежа, а изключителен виолончелист консолидира въвеждането на изкуствения интелект в света и асветих на творчеството. Новината за концерта премина почти незабелязано и трябва да се предположи, че след известно време едва ли някой ще се изненада, ако самият изкуствен интелект напише и изпълни своя собствена музика пред благодарната публика, която ще го затрупа, не с цветя, а най-вероятно с лайкове. Очевидно нито един отрасъл на човешката дейност не може да се скрие от чука на науката. Традициите, културният опит и самият дух на творчество, всичко, което е вдъхновявало и вдъхновява хората, което е източник на радост и високо удоволствие за тях, по всяка вероятност ще бъде дехуманизирано. Още днес процесът на извличането на човека от съвременното изкуство може да се смята за завършен. Културата се превръща в същата черна кутия като домашните системи с изкуствен интелект. Това създава удобство, но е напълно неразбираемо как работи тя, а и не е необходимо да се разбира. За човека няма да остане място в изкуството по същия начин, както той е изгонен от самата наука, където изкуственият интелект ще замени стотици хиляди учени, работещи като на конвейер. Информационното безсмъртие, което Курцвайл обещава на човека още в този живот, разбира се, напълно противоречи на християнските вярвания. Тук науката пресича граница, която никога не е била преминавана през изминалите векове. Независимо дали сте грешник или не, можете да се изтеглите върху изкуствен носител и след много години да го заредите там, където свръхинтелектът ще ви инструктира да го направите, защото е малко вероятно човешкото законодателство да има значение по това време. Писателските фабрики и читателските ферми, идеалният фейкомат. Конкуренцията на пазара на внимание се обостря и за да продължат напред, издателите на книги са готови да приложат технологии с изкуствен интелект. Той ще стане главният герой на литературния процес, идеалният литературен негър, критик и маркетолог. Писателите ги чакат фабриките, а читателите – фермите, където те ще обслужват машината. Но може би технологичната сингулярност, която направи свръхразума независим, ще вдъхне втори живот на литературата. През февруари 2019 година, една от водещите световни лаборатории за изкуствен интелект, OpenAI, публикува описание на своя модел GPT-2, който притежава изключителни литературни способности. Започвайки от определен образец, моделът може да напише разбираем и качествен текст в почти всякакъв обем и прави това без човешка помощ, за разлика от предишните модели.
В публикация в списанието MIT Technology Review беше даден пример, в който фразата «Рециклирането е добро за света» Recycling is good for the world беше използвана като образец и машината написана пълно смислено, есе на тази тема. Списанието твърди, че качеството на текстовете по всички показатели е много високо и читателите няма да могат да разпознаят, че произведението е генерирано от машина. Публикуваният отказ потвърждава това заключение, може би е било написано от ученик в гимназията като училищно есе. Как се постига това? Пишещите машини днес, като правило, работят по предсказуем модел, т.е. въз основа на предишния текст те предсказват следващата фраза, следващата дума и т.н. Резултатът е текст с определен размер. Езиковата суровина, с която работи паметта на такива машини, е Уикипедия, чийто обем днес възлиза на около 50 милиона статии, новини и други материали от интернет, както и дигитализирани книги. Това е невероятно количество от думи, текстове и данни, така че сега не е трудно за пишещата машина да компилира, например, новини или журналистически материал, който хората ще приемат за написан от човек. Предишните модели обаче изискват ръчно въвеждане на някои данни, свързани с темата на текста, което означаваше, че полученият текст не е изцяло машинен. Моделът GPT-2 е значително по-добър от тях при справянето с такива езикови задачи като отговори на въпроси, разбиране на прочетеното, сумиране и машинен превод. Моделът самостоятелно търси материали, свързани с темата, анализира ги, ако е необходимо, превежда ги, поставя си нови езикови задачи и т.н. Освен това, чрез социалните мрежи GPT-2 разкрива точно онези факти и теми, които гарантирано ще предизвикат интереса на читателите и може да провери качеството на текстовете. OpenAI е базирана в Сан-Франциско и е основана от известните предприемачи Илон Мъск и Сам Алтман. Мъск многократно е предупреждавал за опасностите от неконтролираното развитие на технологиите с изкуствен интелект и този път лабораторията издава предупреждение. В него се посочва, че пълната версия на модела GPT-2 няма да бъде достъпна за разработчиците поради опасения, че могат да го използват за зли цели, например, за създаването на фалшиви новини, коментари в форумите или рецензии в онлайн магазини, те ще бъдат неразличими от истинските. Трябва да се каже, че по същото време изкуственият интелект се научи да създава правдоподобни снимки на хора, които не съществуват в действителност. Друга машина ще може да разпознае фалшивата снимка, но ще бъдат разработени алгоритми, които също ще я измамят, т.е. започна състезание на изкуствени интелекти и човек ще трябва да вярва не на очите си, а на тяхното заключение. Разбира се, много скоро други разработчици ще могат да достигнат същото ниво като OpenAI. И това пряко засяга не само журналистиката, но и голямата литература. В края на краищата моделът GPT-2 още днес може да напише, ако не оригинално литературно произведение, то продължение, например, на Отнесени от вихъра или поредният роман на Дария Донцова. Телевизионните продуценти непрекъснато се оплакват от качеството на сценариите на сериалите. По правило в такива проекти трябва да пуснете десетки епизоди за няколко седмици, без да забравяте нито един от героите, да не се заплитате в високите им взаимоотношения и на всеки две минути да организирате вълнуващ сюжетен обрат. Трябва да се направи така, че поредицата да е подобна на добре продаваните аналози, като при това се различава от тях. Не е изненадващо, че авторите сатанизират героите или правят халтура, или бягат от продуцентите на където им видят очите. Сега и този проблем е решен. Включете GPT-2 в работен режим и той ще ви напише 100 епизода за 2 часа, вземайки предвид всички желания. А ако поискате продължение, още утре ще ви изпрати 10 сезона. Подходите към разбирането на естествения език. Въпреки че GPT-2 постигна значителен напредък спрямо другите езикови модели, техниката, която са използвали разработчиците, не е нова. Пърси Лианг, професор по компютърни науки в Станфордския университет, признава, че пробивът не се дължи на революционни решения, а преди всичко на голямото количество данни, използвани в обучението на невронната мрежа. Наред с другото, GPT-2 е натоварен с задачата да разбира естествения език, нещо, което се нарича обработка на естествен език, Natural Language Processing NLP. Това е необходимо, например, при работата на чатботовете и виртуалните асистенти. Но въпреки всичките си успехи, невронната мрежа все още не разбира какво пише.
Подобен проблем има и в компютърното зрение. Машината може да създаде реалистична картина с добра резолюция, при това тя няма да разбира какво има на снимката. Разбирането и обработката на естествения език е основната цел на създаването на такива езикови модели. Развитието на NLP сега се ръководи от 4 основни подхода. Всеки от тях се занимава с определено разбиране на езика, ако щете, с неговата философия. Най-простият подход от четирите, известен като статистическа или разпределителна семантика, е използван за обучение на модела GPT-2. Научаваме значението на непознатите думи по начина, по който те се използват в езика. Ако не разбираме какво означава бреза, но бихме видели, че се използва в приблизително същите комбинации и контексти като бор, щяхме да разберем, че бреза най-вероятно е дърво. Невронната мрежа ще установи, че брезата и борът растат, че има брезови и борови тропиита. На бреза и бор са близки по значение. Но, например, вълкът не расте, няма и вълчи тропи, така че значението на думата вълк е далеч от това на бреза. Алгоритмите, които изчисляват честотата на употреба на думите в определени комбинации и намират закономерности в тях, ви позволяват да създавате шаблони на словосъчетания, които след това могат да се използват за създаването на изречения. Именно този модел, между другото, се използва за автоматични подсказки, когато пишете съобщение на вашия смартфон. Този подход сега доминира и се развива. Например, някои изследователи работят не с думи, а с поредици от знаци и техните модели могат да запомнят съкращения, жаргон и всичко, което не е отразено в речниците. Този подход също позволява работата с езици, в които няма ясни граници между думите. Моделите, базирани на принципа на статистическата семантика, конструират изреченията по асоциации, а не по смисъл, така че тяхното приложение за разбиране е ограничено. Въпреки това, с тяхна помощ е по-лесно да бъдат постигнати резултати, ако има много данни, и с тези данни е лесно да се работи, тъй като не е необходимо те да бъдат предварително обработвани или маркирани. И все пак, крайната цел на NLP е разбирането на речта, така че все по-често се използват други подходи. Например, в семантиката на рамки фреймове алгоритмите анализират изреченията тухла по тухла, подчертавайки думи, които отговарят на въпросите кой, какво, къде, кога, както и съществителни и глаголи. Например, ако помолите Алекса, намери грузинско кафене в центъра за утре, алгоритъмът ще раздели фразата на части, действие, какво да прави намери, какво грузинско кафене, кога в петък и къде в центъра. Алгоритъмът различава между най-простите фрагменти информация, което позволява на модела да отговаря на прости въпроси или запитвания. Това може да се използва за създаване на чатботове и гласови асистенти. Фреймовите модели могат да обработват прости изречения и по този начин да показват елементите на разбиране на текста, на който се учат. Те обаче не схващат нюансите, липсва им гъвкавост и за обучение се нуждаят от големи количества данни за всяка конкретна заявка. Третият подход се нарича теоретико-моделна семантика. Тя се основава на идеята, че човешкото познание може да бъде кодирано като логически правила. Ако моделът знае, че птиците могат да летят, а орлите са птици, тогава той самият стига до извода, че орлите летят. В зората на машинното обучение, за този метод се предвижда голямо бъдеще, но скоро се изяснява, че езикът не е толкова логичен, колкото изглежда, и че всяко правило си има много изключения. Например, въпреки че пилето е птица, той има проблеми с летенето, а освен птиците летят самолети и дори хора, космонавти. Сега моделите, базирани на този подход, се използват за работа с бази данни, където информацията вече е подредена. След това моделът може да раздели предложението на части и да даде отговор въз основа на логически правила, приложими към всяка част. Ако вземем въпроса коя държава в света имала най-малък брой убийства по небрежност на глава от населението миналата година. Алгоритъмът го разделя на серия от отделни заявки, какви държави в света има. Какви видове на убийства има? Колко убийства по небрежност е имало в еди коя си година по държави? И т.н. Алгоритъмът последователно задава въпроси, обръщайки се към базите от данни, докато не получи окончателен отговор. Този метод ви позволява да отговаряте на сложни запитвания, въпреки че изисква сериозна подготовка с представянето на знанията. Ако въпросът е формулиран неточно или е извън обхвата на наличните данни, моделът не работи.
Най-обещаващият подход в машинната обработка на естествените езици е семантиката на ниско ниво. Обучаването на невронната мрежа протича по същия начин, както човек научава език през живота си, от нулата. Чрез говорене и наблюдение на действието моделът се научава да подбира думите и да ги използва правилно. Това напомня на популярната игра на крокодил, когато участниците трябва да познаят по своите движения какво се изобразява пред тях. Например, на компютъра се дава команда. Червеният куб да се премести наляво и след това се показва какво се има предвид. С течение на времето машината разбира значението на думите в тази команда и се научава да я изпълнява сама. Изследователите смятат, че именно така чрез действие и взаимодействие човек създава и променя езика, въвеждайки в него нови думи и понятия. Истинското разбиране на езика е невъзможно без разбиране на целите, които трябва да бъдат постигнати, следователно този алгоритъм е много близък до нашето възприятие за света. До сега обаче методите на семантиката на ниско ниво са използвани рядко в обучението на невронни мрежи, тъй като отнемат твърде много време и не всички фрази са толкова лесни за илюстриране, колкото командата за преместване на куб. Моделът на дистрибутивната семантика остава проверен подход и в близко бъдеще всички постижения в NLP вероятно ще бъдат свързани с него. Този подход обаче, който по същество не е евристичен, а чисто статистически, има ограничения. За да постигнат качествен скок напред, изследователите ще трябва да работят с много по-сложни модели. Антропоцентризмът, човекът, център на света. Ние обичаме бинарните въпроси и един от тях е, може ли една машина да замени писателя? Веднага се предполага отговорът, не, няма да може, защото не само се смятаме за уникални, ние сме сигурни, че изкуственият интелект като наше творение винаги ще се нуждае от грижата ни, че без нашето програмиране няма да може да функционира, че винаги можем да го контролираме и в крайен случай просто да издърпаме щепсела от контакта. Нашият вроден антропоцентризъм на ниво инстинкт ни принуждава да се противопоставяме на света, както на възникналия без нашето участие, така и на създадения от нас самите. Ние сме склонни да отделяме машината от човека, въпреки че тя отдавна е част от нашия колективен разум, ако щете, от колективния интелект човек-машина. Социолозите и социобиолозите обикновено разбират колективната интелигентност като вид консенсус на разума или консенсусния ум, който възниква от съвместните действия на групи хора. Често говорим в същия дух за животни, например, за пчели или мравки. Те си поставят цели, разпределят роли и вършат работата си толкова добре, че бизнес-треньорите обичат да дават екипната им работа за пример. Но е крайно време да включим в разумния консенсус и това, което се нарича изкуствен интелект, във всеки случай, докато машината ни се подчинява когато спре, няма да има консенсус. И така, колективният интелект е консенсус, който възниква в хода на взаимодействието между хората и интелигентните машини. Ние отричаме последното в собствените си умове, но се подчиняваме на решенията, които те вземат. Без тях днес не могат да функционират нито държавата, нито бизнесът. Колективният разум е, например, фондовата борса с нейните хиляди търговци и брокери, които са се слели с мониторите и дават задачи на ботове, работещи неуморно ден и нощ. Какво друго са търговците, ако не киборги, машинни хора, кентаври, свързани с търговските мрежи? Друг пример за колективен разум е Уикипедия, където с помощта на машината изкристализират работата и знанията на хиляди обикновени човешки автори. Ще се появят ли сред тях ботове за в бъдеще е отворен въпрос, но и сега работата по статии за Уикипедия не минава без изкуствен интелект, до чиято помощ авторите, доброволно или не, прибягват в търсенето и анализирането на информация. Трудностите на сепулацията. И така, когато говорим за машина или изкуствен интелект, имаме предвид колективния интелект на хората и машините. Крайният потребител обаче не се интересува какво се случва вътре в системата, нито от всички тънкости, които само изкуственият интелект може да разбере. За индустрии като продажбата на книги и тяхното издаване и скин изкуственият интелект е черна кутия за вземане на решения, които хората са вземали преди него. Много е удобно да прехвърлим отговорността към черната кутия, чието решения не подлежат на проверка и не могат да бъдат коригирани, дори и да не ни харесват. Има отговор на всички въпроси. Ние използваме Искин, защото неговите решения, както ни казаха, са по-ефективни.
Ако при управлението на самолета автопилотът, получаващ указания от Искин, вземе странни решения, самолетът може да не бъде допуснат да лети. В края на краищата животът на хората е заложен на карта. При това причините, поради които Искин е наредил на самолета рязко да слезе надолу, ще останат неизвестни. Машината обработва огромно количество информация и в решаващ фактор може да се превърне всичко. Науката за поведенческата психология на изкуствения интелект още не е създадена, така че вместо обяснение, можем просто да кажем машината е полудяла и това ще бъде достатъчно. Разбира се, по принцип е възможно да се създаде Искин, който да е способен на себепознание, в отличие от човека, който е затворен в себе си и не знае как точно придобива знанията си. Нищо вътре в Искин няма да се скрие от самия него, но дори и да е така, може ли той да ни даде това знание в форма, която би била понятна за нас? По един или друг начин, ако Искин определя дейността на издателството, тогава хората имат много по-малко причини да се намесват в дейността му, отколкото в случая с Искин системата за управление на самолета или автомобила. В края на краищата в първия случай не става дума за непосредствен риск за живота. Ако на системите с Искин все повече се поверява безопасността на пътниците и не виждаме разгорещена обществена дискусия по този повод, тогава етиката на намесата на Искин в процеса на писане, издаване и разпространение на книги няма да бъде оспорвана от никого, ни най-малко. Същото важи и за други творчески индустрии, музика, филми и други изкуства. Много съмнения могат да бъдат повдигнати относно намесата на една бездушна машина в творческите процеси, но доколкото тези индустрии се монетизират и са пазарни, няма фундаментални разлики между производството на повести и производството на стомана. И двете са количествено измерими и могат да бъдат оптимизирани и следователно подвластни на въздействието на алгоритмите. Пазарният триъгълник. За да разберем как технологиите на Искин ще трансформират книгоиздаването и търговията с книги, ще разгледаме триъгълника издател-писател-изкуствен интелект. Издател. Готова ли е издателската индустрия за идването на Искин? Разбира се, че да, и това не е пасивна готовност, подобна на обречеността на агнето пред вълка, а съвсем съзнателно желание за решаването на няколко проблема наведнъж с помощта на Искин. Книгоиздателят преследва ефективност и се конкурира дори не с другите издателства, а с цялата развлекателна индустрия. А там Искин се прилага успешно, преизграждайки бизнес модела. Дори музикалните издатели вече следват примера на Netflix, който събира и анализира с помощта на Искин огромно количество данни, събрани от десетки милиони абонати. Данните за гледани филми или, да речем, филми, които не са дошли или гледането им е прекъснато, се изпращат в реално време към облачните сървъри. Там заявките се класифицират по жанър и други параметри, а на потребителя се предлагат произведения, избрани от Искин специално за него. Нищо не пречи на прилагането на същия принцип в книгоиздаването. Днес не напълно, а утре умна книга, свързана с интернет на нещата, ще предаде данни в облака за това на коя страница се намираме сега и дали все още четем книгата или вече сме я оставили. Една напълно умна книга също така ще предаде емоциите, които изпитваме при това разбира се, няма да са необходими кабели за прехвърляне на данни, ще бъде достатъчен мини-чип, зашит в корицата. Избързах малко напред, но сега същата GPT-2 система може да анализира текста по отношение на стил и език, подходящи за определена категория читатели, както и ключови думи и тагове, които се продават добре. Показателите за ефективност са измерими и могат да бъдат подобрени чрез алгоритми за SEO-оптимизация, подобно на това, което се прави днес с журналистическите текстове. В журналистиката, вярно, тази работа в момента се върши от добре платени специалисти, но те първи ще бъдат заменени от Искин. По такъв начин съвсем скоро ще са възможни само редактиращи се книги, чието съдържание ще се променя, в зависимост от събраните данни за реакцията на читателите. В бъдеще можете да си представите читателски ферми, където професионални читатели ще четат чернови на книги една след друга, за да подобрят показателите им още преди тяхното публикуване. Подобно на фермата за бройлери, такива заведения вероятно ще се занимават с литературна ширпотреба от вида на дамски романи, както и производство на сценарии за телевизионни сериали. Като при това не е необходимо фермата да се намира на едно място, читателите могат да работят дистанционно.
Събирането на информация след пускането на масовия тираж и последващата корекция на книгата е въпрос на по-фина настройка, ще струва повече, но след известно време поредица от итерации могат да постигнат пълното удовлетворение на читателя. Ако книгата остане търсена, тя може да бъде коригирана допълнително. Едва ли вече издадени в дългата история на човечеството книги ще избегнат подобна съдба. Ще бъде възможно не само да се преиздаде Война и мир 2, 3, 4 и така нататък, но и да се пусне този роман за всяка от читателските ниши. Например, Война и мир с главни герои, представители на сексуалните малцинства или с действието, пренесено в определена държава, както се прави с идеите за телевизионни сериали. Показателите за продажби също ще се подобрят от персонализирането на книгите, когато, например, на всеки читател се предлага специално написан за него финал. Трябва да се отбележи, че внедряването и адаптирането на ИСКИН в Русия се свързва предимно с дейността на големите компании, включително и тези с държавно участие, като Сбербанк. Работата по принципите на Netflix ще подобри драстично преди всичко представянето на монополистите, тъй като малките издатели няма да имат пари за внедряването на системи с ИСКИН. Има ли такива издателства на руския книжен пазар? Разбира се, че да. В Русия процесът на монополизиране на книжната индустрия е отишъл много далеч, на практика всичко е съсредоточено в едни ръце. Конгломератът Exmo Ast притежава не само няколко водещи книгоиздателски бранда, но и най-големите книготърговски мрежи и платформи за продажба на електронни книги. Конгломератът е лидер и в рекламата, и в промоцията на книги, и до голяма степен определя дори присъждането на литературните награди. Следователно решението му за внедряване на ИСКИН незабавно ще засегне целия пазар. А това, че Exmo Ast вижда решение в технологиите на Big Data и изкуствения интелект, наскоро отбеляза в интервю за вестник Комерсант президентът на групата Exmo Ast Олег Новиков. Според него това ще помогне да се съпостави асортиментът на пазара с предпочитанията на читателите, т.е. монополистът ясно възнамерява да възпроизведе успеха на Netflix на руска земя. Най-вероятно ИСКИН първо ще бъде тестван в продажбата на книги, където алгоритмите ще помогнат за оптимизирането на логистиката. След това ще дойде ред на издаването. Ще се започне с маркетинга на книжните серии, както на вече издадените, така и на новите, а спрямо маркетинга ще бъдат коригирани и останалите процеси. Монополистът притежава поредица от издателски марки, всяка от които за конкретна ниша от читатели. ИСКИН ще избира теми за всяка ниша, ще помага на редакторите да напишат синопсиси за раздаване на авторите и ще намери най-добрите автори, ръководейки се очевидно от критерия цена-качество. Впрочем, качеството може да се подобри за сметка на редактирането. Съществува определена, не много голяма библиотека от стилове, които се използват в съвременната руска литература. Те са толкова сходни един с друг, че понякога изглежда, че всички книги са написани от един и същ човек. Следователно същият GPT-2 или ИСКИН с по-усъвършенствани редакторски способности могат лесно да оптимизират редактирането. След това се стига до автора. Писател. Писателите днес се състезават помежду си, вкопчвайки се в хоризонтален кръг, който се върти все по-бързо около оста в центъра му. Скоростта е оптимизация, тя продължава да расте. Победителката, условната ДЖК Роулинг, която стига до центъра, получава всичко, но тя също трябва да се държи за оста, за да не се подхлъзне. Колелото изхвърля останалите назад през цялото време, не им позволявайки да оцелеят за сметка на литературния труд. Те трябва да драпат към центъра отново и отново, докато им стигнат силите. За разлика от преди, днес в писателската общност няма средна класа и не можете да се задържите в средата на кръга. Писателят, работещ за голямо издателство, това е единственият начин да се преживее скромно за сметка на писането, днес е превърнат в работник на конвейер в фабрика за проекти. Някои големи имена са изключение, но те само потвърждават правилото. Дори те обаче вземат активно и очевидно задължително участие в популяризирането на книгите на монополиста, пишат по негова поръчка положителни отзиви за книгите на издателството и отрицателни отзиви за книгите на конкурентите, подкрепят книгите на своите при връчването на литературни награди и т.н. За обикновените работяги няма какво да се каже, те работят не за пари, а за надеждата да влязат в голямата лига. Независимо от лигата обаче,
Писателите са загубили статута си на повелители на мисълта. Да се каже за когото и да е от тях негово е всичко, днес може да е само шега. Такава позиция прави писателя уязвим. Днес писателят се състезава с социалните мрежи, за да забавлява читателя, да ангажира времето му в икономиката на вниманието и да предизвиква желание в икономиката на съблазняването. Подобно на книгата си, той самият е продукт и за това се нуждае от постоянен маркетинг. Искин може да му даде това, да осигури маркетингова подкрепа, разбира се, ако писателят се съгласи да заеме мястото си в системата. Литературните негри днес обслужват проекти, за които редакторите пишат истории. Работата наподобява производството на сценарии за телевизионни сериали. Едни пишат диалози, други пишат описания, трети сглобяват всичко заедно, четвърти шлифоват, завършват или пренаписват. На авторите се спускат задачите по производството на продукта, книги, с определени потребителски свойства, в съответствие с нуждите на целевата аудитория и нейните социално-демографски характеристики. Всички тези процеси могат да бъдат сегментирани и оптимизирани с помощта на алгоритми. Подобно на други продукти на консуматорското общество, книгата е подвластна на модата и морално старее. Потребителят я прочита и забравя за нея, а на входа на книжарницата вече са публикувани нови артикули, за които целият интернет бръмчи. Единственият начин писателят да стане професионалист, т.е. да живее с приходите от издаването на книгите си, е да се превърне в запазена марка като напитка или пакет закуски. Искин може да помогне в това не само чрез подобряване на текстовете, въвеждайки ключови думи по заявка или прецизирайки стила, но и като предлага печеливши сюжети, набори от герои и продаваеми сюжетни обрати. Чрез използването на алгоритми за създаване на вериги за обратна връзка е възможно да се подобри произведението в движение, особено чрез читателските ферми. Възможно е също така да се увеличат продажбите чрез оптимизиране на мелничната мрежа от контролирани критици, така че тя да обхване необходимите ниши и да не мели на празно. Литературните награди, производството и подкрепата на скандали са други методи за популяризирането на автори, като всичко това е алгоритмизирано. По такъв начин писателят узрява за намесата на Искин, който обаче е способен да изиграе много по-значителна роля, отколкото вярват както издателите, така и писателите. Искин е идеалният литературен негър, но не спира до тук. Той е готов да стане идеалният критик, идеалният продуктолог и маркетолог и идеалният издател изобщо, т.е. главният герой в литературния процес. Изкуственият интелект като писател и издател. С внедряването на Искин писателят, издателят и маркетологът ще се слеят в едно цяло. В този резултатен вектор писателската проекция ще ни заинтересува от социална гледна точка, издателската – от икономическа гледна точка, а проекцията на Пекин – от технологична. Искин като писател е неуморим и продуктивен, той може да работи върху много произведения едновременно. Дори смъртта на автора вече няма да може да спре производството на все по-нови произведения. Искин е безсмъртен и затова може вечно да усъвършенства както своето, така и чуждото творчество. Представете си Толстой, който предава хилядния си роман за конкурса Национален бестселър 2019, или прави кавър версия на Война и мир като история на убийца Безухов, или пък пише лесбийска версия на Анна Каренина. Текстът на романа престава да бъде окончателен, фиксиран веднъж завинаги, той ще се променя като реакция на обратната връзка, получена от читателската ферма както преди, така и след публикуването му. Паралелно ще съществуват различни версии и ще се променят в съответствие с изискванията на времето. Всеки писател вече може да бъде внимателно коригиран и приведен в съответствие с изискванията на политическата коректност. Това е малко по-трудно от задачата за ретуширане на снимки. Искин лесно би се справил, например, с изчистването на наследството на Достоевски от фрази и алюзии, които могат да бъдат счетени за антисемитски. Би могло да се създадат литературни кентаври, да речем, да се примесят 40% от Прилепин с 45% от Донцова, като се добавят по 5% от Акунин, Улицкая и Орхан Памук. Като цяло ще бъде възможно да се изчисли композитен автор, състоящ се от най-популярните писатели в оптимални пропорции и редовно да се дава на читателите като буквена супа на месеца. Когато се появи добър Искин, позволяващ да се изпълни всяка литературна стратегия, той ще може да поддържа много автори, аватари наведнъж.
Още днес Искин е в състояние да произвежда фалшиви новини, снимки и видеоклипове, в които обикновеният човек не подозира мръсен трик. Това ще позволи на Искин да създава фиктивни писателски биографии и да ги развива в реално време. В социалните мрежи и медиите ще се развиват сантиментални истории и конфликти, за тях ще се пише и говори, а това е основното в обществото на спектакъла. В съответствие с утвърдена издателска стратегия, Искин може дори да убие един от своите питомци, въпреки че това едва ли ще се използва твърде често. Възможно е понятието книга да се разшири и да се появи хибридна литература, която ще включва не само хартиен или електронен текст, но и всякакви нетекстови добавки на различни носители. Искин може лесно да намира и вмъква подходящи връзки в хипертекст и, обратно, да илюстрира съответните изображения с текстови абзаци, да поставя текст върху музика и т.н. До каква степен Искин ще се занимава с издателска дейност и как поетапно ще стане това? В началото ще е необходима много работа за кодирането на съществуващата литература, за поставянето на тагове, с цел разпознаване на стратегиите и намеренията на автора. Към тази работа вероятно ще трябва да бъдат привлечени писатели и критици, които са запознати с алгоритмите на процеса отвътре. Вероятно при монополисти като Ексмо ще бъдат създадени писателски фабрики. Работа, изискваща още по-голямо човешко участие, предстои да бъде извършена и при кодирането на емоционалната реакция на читателите. За целта ще бъдат създадени читателски ферми. На читателите, по време на четене, ще бъде извършвано мозъчно сканиране за проследяване на невронната активност. Събраните данни ще отидат в облака и ще се използват за създаването на нови и подобряването на стари книги. Ще е необходимо специално оборудване, като чиповете, които се имплантират в главите на плъхове по време на експериментите за изследване на мозъчната дейност и закрепени над тях микроскопи с монитори. Може би по това време вече ще са разработени неинвазивни методи за получаването на такава информация. Читателските ферми вероятно ще бъдат мрежи за отдалечен достъп, където на четеца ще бъдат осигурени максимално комфортни условия за четене. Професионалните читатели ще се подписват под задължение докато четат, да не се разсейват с забавления с мобилни устройства. Нарушенията на такова задължение ще бъдат лесни за проследяване, защото ще се случват в ерата на тотален мониторинг. Писателските фабрики и читателските ферми вероятно ще бъдат организирани като онлайн платформи в стила на един вид литературен Uber. Свързвайки се с тях, всеки ще може да си почете или попише. Ще се намерят ли желаещи да работят на такива странни и дори плашещи платформи? Най-вероятно хората няма да имат голям избор и много, ако не и повечето от тях, ще трябва да служат на икономиката на изкуствения интелект. Що се отнася до ужасите за Искин, то тях най-добре ще ги напише самият Искин. Познавайки себе си по-добре от хората, той ще може да създаде цял жанр от такава литература. Литературата, след сингулярността. Много експерти твърдят, че Искин ще остане под човешки контрол само до определен момент. Без да разглеждаме подробно аргументацията им тук, можем да цитираме гледната точка на един от признатите автори Ник Бостриом, който смята, че щом Искин се доближи до човешкия мозък по отношение на своите възможности, той веднага ще го надмине. Без да спира на този етап, Искин ще се развива експлозивно и много скоро ще постави под контрол ресурсите на цялата планета, смята Бостриом. Според оценките на Рей Курцвайл това ще се случи до 2045 година. А самият Бостриом дава малко по-далечна прогноза. Този момент се нарича технологична сингулярност, защото никой не знае какво ще се случи след това. Ако Искин надмине човешкия мозък, тогава той ще може да преценява собствените си интереси, да има воля и да си поставя цели. Дори ако по някакъв начин изградим в Искин лоялност към човечеството, например, чрез възпитание, както предполага Бостриом, тогава доста скоро, ако не и веднага, той ще излезе извън контрол. В крайна сметка как и защо му трябва да се подчинява на човека и човечеството, ако ние самите се държим нелогично и често действаме в противоречие с собствените си интереси? Например, ние отдавна сме в състояние да нахраним цялото население на Земята, но в името на печалбите на няколко души, не го правим. Нашите войни ще изглеждат особено примитивни на Искин, въпреки че той ще разбере, че повечето от тях се водят,
както при животните, за контрол над територии или ресурси, от чувство за самосъхранение, незабавно ще трябва или да ги спре, ако ни обича, или да ги търпи, ако ни гледа със същото безразличие както на насекомите. В първия случай той ще трябва да неутрализира арсеналите и евентуално да се избави от политиците и военните, във втория също така едва ли ще ни позволи да се унищожаваме безпрепятствено, защото в процеса на взаимно унищожение можем неволно да го унищожим. Така че в момента на технологична сингулярност светът, какъвто го познаваме, ще престане да съществува. Ще харчи ли иски на ресурси и време за поддържане на търговията на борсата, в система, която преразпределя световните ресурси, като същевременно е нелогична, разточителна, често погрешна и подчинена на стадни инстинкти? В минутата, когато свръхразумът започне да регулира борсата, брокерите и търговците, които автоматично губят от него, стават ненужни. Ще постави ли той благото на акционерите пред собствените си интереси, ще затвори ли фабрики, уволнявайки хиляди работници, за да даде големи дивиденти на няколко семейства? Защо му е това? Ще има ли нужда изобщо от капитализъм, ще има ли нужда от консуматори, ще развива ли усърдно, да речем, политическия пазар? Не би ли било по-правилно Искин да се съсредоточи върху завладяването на Вселената, поне от чувство за самосъхранение? Той ще може да изчисли траекториите на кометите и да стигне до заключението, че една от тях може да падне на Земята, и всички ресурси трябва да бъдат насочени към задачата за предотвратяване на това. Задавайки тези въпроси, ние, разбира се, възпроизвеждаме човешката логика, но едно е ясно – икономическите форми на човешка дейност ще се различават рязко от тези, с които сме свикнали днес. Искин днес не е същество, осъзнаващо своята индивидуалност, или поне така си мислим ние. Следователно все още не е възможно да се отдели самостоятелен Искин. Но по пътя към свръхразума може да възникне съзнанието и самосъзнанието на Искин. Свръхразумите най-вероятно няма да се появят сами, въпреки че Бостриом твърди, че първият от тях ще поеме властта над всички останали, за да подчини света. Но това е нашата логика и е напълно възможно да има няколко, с различни нагласи и различни способности. Може би, в опит да запазят властта си, магнати и правителства ще се опитат да настроят свръхразумите един срещу друг, да ги скарат или дори предварително да ги програмират да се бият един срещу друг. Страшно е дори да си помислим какво ще се случи в резултат на такава битка на умовете.